Маклелан, Кръвен обед. Част едно от Барутният мак, нататко, който никога не се съмняваше в успеха ми. Дори и в моментите, когато това му съмнение би било основателно. Благодарности. Има толкова много хора, без които тази книга нямаше да съществува. За начало ще благодаря на удивителния си агент Кейтлин Блаздел, която съзря криещия се потенциал и ме издърпа за косите през няколко варианта преди да сметне, че книгата е допустима за редактор. Благодаря и на Деви Пилай, която е въпросният редактор. Нейният заразителен ентусиазъм ми позволи да продължа дори и в моментите, когато ми се искаше да проплача. Не. Моля те, не ме карай да променям името на този персонаж. Благодаря на Мишел, моята удивителна съпруга, за часовете, в които двамата обсъждахме идеи. Купища от уникалните неща в тази книга идват именно от нея. В гимназията започнах да откривам, че искам да си изкарвам прехраната с писане. Дължа специална благодарност на Марлене Напало, която ме насърчаваше и четеше най-ранните ми творби, макар да очакваше да не й допаднат. Тя притежава ключова роля за началото на изживяваното от мен приключение. Уилям Прютър ме научи да обичам историята истински. Мястото, където и най-фантастичните идеи намират корените си. В университета многобройни хора ме окоръжаваха и съветваха. На първо място сред тях са Зина Питърсън и Грант Босуел, бос. Благодарен съм на Нанси Гулт, която ме дари с подкрепата си в един труден за мен преход и го направи, без да притежава реални доказателства, че от мене някога ще излезе нещо. Айзак Стюарт. Стив Даймонд и Логан Мориц прочетоха няколко варианта на тази книга, а също и други мои произведения. Просто не е възможно да изразя отдадеността към приятелството, която подобно начинание изисква. Техните съвети бяха безценни за мен. Безкрайно съм благодарен на Чериса Плеер, първата непозната, която прочете нещо моя и сметна, че би имало основание да бъда издаден. По време на тази борба десетки хора ми даваха съветите си. Благодаря на всички тях. Отправям благодарности към Сюзан Барнс, Лоран Панепито и всички останали зад колисите в орбит. Все още оставам смаян, че е възможно други хора да се вълнуват от работата над нещо, изникнало от дебрите на моето въображение. Най-дълбока почет изразявам към Брандан Сандърсън, от когото научих за писането повече от всеки друг. Неговите напътствия бяха неоценими. Разбира се, всичко това бледнее пред благодарността, която изпитвам към майка си. Тя ме насърчаваше да проявявам интерес към нещата, които рядко ме интересуваха и никога не се съмняваше, че някой ден ще успея и към баща си, който плащаше за всички онези неща, които майка ми ме караше да правя. Накрая бих искал да благодаря на семейството си, което не спираше да ме насърчава да преследвам мечтите си. Глава първа. Адамат бе закопчал палтото си плътно заради влажния нощен въздух, който сякаш се опитваше да го удави. Той подръпна ръкавите в неуспешен опит да извлече още дължина, а после повтори опита с краищата на дрехата, където тя бе изключително тясна около кръста. Половин десетилетие бе изминало от последния път, в който той бе носил и изобщо виждал това облекло. Ала когато човек получише призив да се яви пред краля и особено по това време на нощта, то той не можеше да губи време, за да вземе по-хубавия си модел от чивача. Сред тези обстоятелства палтото, лятно, предоставяше нищожна защита срещу хладината, която не спираше да наднича през прозореца на каретата. Утрото не беше далеч, но на зората й предстоеше тежка работа в прогонването на облаците мъгла. Тя се усещаше ясно, прекалено влажна дори за ранната пролет в Адопещ и помразовита и от замръзналите пръсти на свети нови. Гадателите от ничията улица твърдяха, че това било лоша поличба. А Адамат бе уверен, че вече си е заработил на стинката. Освен това не можеше да се досети за причина, поради която да го призуват в такъв час. Край главната порта на небесния дворец каретата не забави ход, а продължи. Вкопчен в панталоните си, Адамат надникна през прозореца. Постовите липсваха. И друго, още по-странно, нататък, около алеята с фонтаните, не се виждаха светлини. Небесният дворец бе тъй обсипан с фенери, че дори в най-мъгливата нощ се виждаше от града, а тази нощ градините бяха тъмни. Това не смущаваше Адамат. Мануч използваше достатъчно от данъците им за свои собствени забавления. Затова Адамат спокойно се загледа навън в онази част на градината, където започваха да се издигат живи плетове. За момент му се стори. Не, това беше скулптура. Но сърцето му пак се нуждаеше от известно време, за да се успокои. Същото се отнасяше и за стомаха му. Може би запалването на светлините в градината би било добра идея. Една частица от него, онази, някога заемала длъжността на полицейски инспектор, дирила сред подобни нощи краци и джепчии, се засмя. «Успокой се, старче», каза си той. Някога погледът, който се взираше от към мрака, принадлежеше на теб. Каретата рязко спря. Адамат зачака кучияше да му отвори. Напразно, онзи от капрата потропа по покрива. Слизай, каза дрезга в глас. Доста грубо. Адамат слезе сам и се умя да вземе шапката и бастуна си в последния момент. В следващия миг коларят вече замахваше с юздите и отново се отправяше да дразни мрака с тракането на каретата си. Инспекторът го изпроводи с тиха рогатня и се извърна, за да погледне Небесния дворец. Перлата на Адро, така благородниците наричаха Небесния дворец. И с основание, Комплексът се издигаше на един висок връх източно от Адопещ, така че слънцето изгряваше директно над него всяка сутрин. Един особено дързък вестник бе сравнил съчетанието на двореца и града сумиращ от глад просек, накичен с диамантен пръстен. Сравнението съответстваше на настъпилите времена на оскъдица. Гордостта, която един крал изпитваше от великолепието на двореца си, не бе в състояние да нахрани неговите поданици. Каретата бе оставила Адамат пред главния вход на двореца. Ако имаше светлина, човек можеше да види, че това място представлява обширна мраморна алея, накъсана от множество фонтани и отвеждаща до огромна сребърна двойна врата. А нейните криле изглеждаха незначителни пред най-голямата сграда в Адро. Адамат започна да се ослушва за стъпките на патрулиращите хилмани. Хората казваха, че кралската гвардия присъства из цялата градина и в най-затънтеното кътче, с винаги заредени мускети с натъкнат щик. Сиво-бели шарфове на фона на златно-зелено великолепие, тъй изглеждаха те. Ала сега стъпки нямаше. Фонтаните също бяха притихнали. А Адамат бе чувал, че фонтаните биват спирани единствено при смърта на краля. Той се съмняваше, че би бил призован тук, а Мануч бе мъртъв. Той приглади дрехата си. Тук, близо до сградата, няколко лампи бяха запалени. От мрака изплува нечи и силует. Адамат стисна бастуна си, готов да изтегли криещата се вътре шпага. Появилят се носеше униформа. Само това можеше да се види в слабата светлина. Той бе насочил оръжието си, пушка или мускет към посетителя и носеше фуражка с твърда козирка. Последният детайл издаваше, че той не е Хилман. Кралските гвардейци носеха високи шапки с пара. Сам ли си?, запита глас. Да, за да потвърди, Адамат повдигна ръце и се завъртя. Върви! войникът избута едно от сребърните крила на вратата. То се отмести бавно, тежко, напукна на срещните усилия. Инспекторът се възползва от възможността, за да разгледа униформата му. Тъмносиня, украсена със сребърни ширити. Това издаваше принадлежността му към Адранската армия. На теория армията бе подчинена на краля. На практика тя се намираше под контрола на един друг човек, Фелдмаршал Тамас. Отдръпни се, друже, каза войникът. В гласа му се долавяше известно раздразнение, но то можеше да е предизвикано и заради усилията му. Адамат се подчини. Той се доближи отново едва, когато униформеният му направи знак. Тръгни направо, на път и онзи, при диадемата за надясно, през диамантената зала. Продължаваш, докато не достигнеш ответната зала. Вратата се затвори за Тадамат. Инспекторът остана сам в предверието на двореца. Интересно какво общо имаше армията със случващото се, какво правеше войник на територията на двореца и защо нямаше нито един гвардеец. Най-плашещият отговор изникна първи. Борба за власт. Може би военните са били призовани, за да потушат някакъв бунт. Фадро не липсваха клики, оспорващи си над мощието, наемниците от крилете на Адом, кралската кабала, планинската стража и благородническите семейства. Всяка една от тези фракции можеше да предизвика мануч. но в нито един от тези случаи, подобно предизвикателство, не би съдържало логика. Един опит за детрониране би превърнал двореца в бойно поле. А ако ставаше дума за кабалистите, дворецът отдавна щеше да е разрушен. В този момент той подминаваше диадемата, огромно копие на Адранската корона, и можа да се убеди, че тя наистина изглежда безвкусно, както говореха слуховете. Диамантената зала не се намираше далеч. Подът и стените й бяха алени украсени с златни листове и хиляди дребни скъпоценни камъни, които даваха и името на залата, блещукащи от тавана под светлината на единствен свещник. Пламъчетата му трепкаха сякаш танцуваха под напора на несъществуващ вятър, в залата без студено. В следващия коридор лошото предчувствие на Адамат се изостри. До този момент той не се бе натъкнал на жива душа. Единствените стъпки, които дочуваше, бяха неговите собствени. Той достигна до един счупен прозорец, който обясняваше студа. Може би бе счупен в проява на някой от пословичните гневни изблици на владетеля. Или имаше друго обяснение. Тези мисли не спомагаха за успокояването на сърцебиенето му. Наистина ли изпод онази завеса се подаваха бутуши? Инспекторът прокара длан под веждите си. Не, несъмнено му се беше сторило. За да се увери, все пак той пристъпи напред и дръпна завесата в сенките лежеше тяло. Адамат се приведе и видя, че кожата е още топла, но мъжът бе мъртъв. Той носеше си в панталон с бяла ивица и куртка в същите цветове. Недалеч от него се въргаляше висока шапка с бяло перо. Гвардеец. Младото, гладко избръснато лице бе покрито от сенки. Човек можеше да му припише спокоен вид, ако не беше дупката в черепа му и влажното петно на пода. Излизаше, че Адамат е бил прав. Наистина ставаше дума за някаква вътрешна борба. Може би гвардейците се бяха разбунтували и това бе наложило призоваването на армията. Но това не изглеждаше вероятно. Хилманите бяха изключително верни на своя владетел до фанатизъм. Пък и за евентуални проблеми, развиващи се на територията на двореца, щяха да са се погрижили кралските кабалисти. Адамат тихичко изруга. Допълнителните размишления само внасяха още неясноти. Но подозираше, че много скоро ще намери отговор. Той върна завесата на мястото й и продължи напред. Този път изтеглил няколко сантиметра от скритата шпага. Целта му вече не беше далеч. Онази врата, обградена от две скулптури, стискащи скиптри, именно отвъд нея се намираше нужната му зала. На прага и инспекторът си поедах. След един последен поглед към мистичните символи над нея, той влезе. В сравнение с посрещналата го гледка, диамантената зала изглеждаше нищожна. Две стълбища, всяко от които се разгръщаше в противоположна посока и бе достатъчно широко за успоредното напредване на три карети, се издигаха към галерия, която обгръщаше цялата зала. Извън краля и неговата кабала от привилегировани магиосници малцина стъпваха тук. В средата на залата се намираше стол, повдигнат на подиум. Пред подиума бяха подредени възглавници за коленичене. Там кабалистите отдаваха уважение на своя владетел. Залата бе изпълнена с ярка светлина, чийто източник не се виждаше. На дясното стълбище седеше мъж. Той бе по-възрастен от Адамат, в началото на 60-те, с посивяла коса и прилежно оформена брада, в която все още се забелязваха тъмни нишки. Мъжът имаше волева, но не прекалено издадена челюст и скулесто лице. Кожата му бе потъмняла от слънцето, а в крайщата на очите и устните му се забелязваха дълбоки бръчки. Той носеше тъмно синя войнишка униформа със сребърен символ на буре барут, прикрепен над сърцето и девет златни ивици от дясната страна на гърдите, всяка оказваща пет години служба. Униформата не разполагаше с офицерския полети, Ала умореният поглед на кафявите очи не оставяше съмнение, че този човек неведнъж е предвождал армии. На стъпалото до себе си той бе поставил пистолет с дръпнато петле. Мъжът се подпираше на късия си меч, прибран в ножница, и наблюдаваше как ивица кръв бавно се стича по стъпалата, тъмна линия сред жълто-белия мрамор. Фелдмаршал Тамас, каза Адамат, той прибра скритата шпага и застопори дръжката. Мъжът повдигна очи. Нямам спомен да сме се срещали преди. Срещали сме се преди 14 години. Благотворителен прием, организиран от лорд Омен. Ще трябва да ме извините, не умея да помня лица, каза фелдмаршалът. Адамат не можеше да откъсне очи от ивичката кръв. Сър, бях призован да се явя тук но не ми беше казано нито от кого, нито по каква причина. Аз те повиках. Един от моите отличници те препоръча. Сенка. Той каза, че сте работили заедно в полицията от 12-ти окръг. Адамат си спомняше Сенка. Той беше нисък мъж с гъста брада, ценител на скъпите вина и добрата храна. За последно го беше виждал преди 7 години. Не знаех, че Сенка е барутен мак. Стараем се да откриваме способните колкото е възможно по-скоро, каза Тамас. Способностите на Сенка се проявиха в последствие. Както и да е, той махна с ръка. Става дума за един неочакван проблем, на който се натъкнахме. Адамът го погледна изненадано. И търсите помощта ми. Фелдмаршалът повдигна вежда. Нима молбата ми е тъй необичайна. По-рано ти си бил отличен детектив, отдаден служител на Адро. Асенка ми каза, че притежаваш отлична памет. И все още съм, сър, Тамаз го погледна неразбиращо, затова Адамат поясни. Все още разследвам, макар и не за полицията. Отлично! В такъв случай не би имало нищо странно в това да те наема. Не би имало, потвърди инспекторът, но, сър, ние се намираме в небесния дворец. На път за насам се натъкнах на мъртъв гвардеец, той посочи към ивичката кръв, къде е кралят. Тамас кимна в страни. Заключил се е в храма. Вие сте организирали преврат, каза Адамат. С крайчеца на окото си той зърна движение. На върха на стълбището изникна войник. Смуглата му кожа веднага издаваше, че той е родом от Делив. Севернякът носеше същата униформа като Тамас с осем златни ивици над дясната град. От лявата страна на униформата му стоеше сребърно буре с барут, символът на отличник. Този човек също беше барутен мак. «Имаме да местим много тела», каза той. Тамаз го погледна за момент. «Да, Сабон, зная. Кой е този?» Инспекторът, за когото ни каза Сенка. «Не ми се нрави, че е дошъл чужд човек», отвърна Сабон. «Това би могло да застраши всичко», Сенка каза, че можем да му имаме доверие. Вие сте организирали преврат, повтори Адамат. След малко ще дойда да помогна за телата, продължаваше Фелдмаршалът. На тези години и аз се нуждая от почивка. Чужденецът рязко кимна и изчезна. Сър, какво сте сторили? Изрече Адамат и отново стисна дръжката на скритата си шпага. Тама сви устни. Казват, че Адранската кралска кабала притежава най-могъщите привилегировани магиосници във всички девет държави, отстъпващи единствено на онези от Кес, тихо рече той, аз току-що ги избих до последния човек. Смяташ ли, че един възрастен инспектор с шпага би ме затруднил? Адамат отпусна ръка. Не, не би ви затруднил, с отвратително усещане промърмори бившият полицай. Сенка ме остави с впечатлението, че ти си прагматик. Ако случият е такъв, бих искал да наема услугите ти. Ако не, ще те убия и ще търся друго решение. Вие сте организирали преврат, рече инспекторът. Тамас въздъхна. Колко пъти ще се връщаме към това? Нима е толкова изненадващо. Ти сам би могъл да изброиш поне десетина фракции в Адро, които имат основания да замислят свалянето на краля. Така е. Но не мислех, че някоя от тези фракции притежава способността да го стори, отвърна Адамат или дързостта. Погледът му непрекъснато се връщаше към стичещата се кръв. Видът и го караше да мисли за съпругата и децата му, които в момента спяха. Адамат погледна към фелдмаршала. Възрастният военен бе разрошен, униформата му бе опръскана с капки кръв, много капки кръв. Под очите му бяха изникнали тъмни кръгове, а видът на умора не се дължеше само на изминалите години. Нямам навика да приемам задачи на сляпо, заговори отново инспекторът. За начало ми кажете какво ще искате от мен. Ние ги убихме в съня им. Подета мас, не е лесно да се убие привилегирован. Този начин е най-добрият. Но бе допусната грешка. Стигна се до известно стълкновение. За момент фелдмаршалът придоби измъчен вид. Адамат предположи, че битката не се е развила по желание от Тамас начин. Ние надвихме, продължаваше военният, но всички те умираха с едни и същи думи. Адамат изчакваше. Не престъпвайте обета на Крезимир, цитира Тамас. Това изричаха умиращите магиосници. Тази фраза говори ли ти нещо? Инспекторът приглади дрехата си, вгледан в спомените си. Не обета на Крезимир. Не престъпвайте. Почакайте. Спомних си нещо. Престъпаният обед на Крезимир, той повдигна очи. На времето имаше подобна улична шайка. Преди около 22 години. Сенка не си ли припомни? Той казваше, че думите му се струват познати. И беше сигурен, че ти ще си спомниш. Аз никога не забравям наученото, рече Адамат, престъпеният обед на Крезимир беше улична шайка с 43 членове. Всички те бяха млади, някои от тях още деца, най-големите нямаха и 20 години. Ние се опитвахме да достигнем до главатарите им, за да сложим край на поредица кражби. Особеното при тях беше, че имаха навик да влизат в църквите и да ограбват свещеници. Какво стана с тях? Адамат не можа да сдържи поредния си поглед към кървавото ручейче. Един ден те просто изчезнаха. Всички, включително и информаторите ни сред тях. Намерихме ги няколко дни по-късно. 43 тала, наблъскани в отходна шахта като мариновани свински крака. Личеше, че са били жестоко избити с магия, подписът на кралската кабала. С това случаят бе приключен. Заради спомена инспекторът едва не потръпна. Нито преди, нито в последствие в практиката си той не бе се натъквал на подобна гледка. Дори екзекуциите и кървавите местопрестъпления не бяха го изпълвали с такава отврата. Смуглокожият отново изникна на върха. Нужен си ни, обърна се той към Тамас. Разбери защо маговете изричаха тези думи с предсмъртния си дъх, рече Тамас, може да има връзка с онази шайка. Може и да няма. И в двата случая искам отговор. Подобни гатанки не ми харесват. Той се надигна с лекота и се затича нагоре по стълбите, с пъргавина, която подхождаше на човек 20 години по-млад. Единият му бутуш разплиска кръвта и започна да оставя подире си алени отпечатъци. И никому не казва и за нещата, които си видял докато не започне екзекуцията, подвикна фелдмаршалът през Рамо. Тя ще се проведе по пладне. Откъде да започна? Поколеба се Адамат, може ли да говоря с Сенка? Тамас поспря близо до върха на стълбището и се обърна. Ако умееш да разговаряш с мъртвите, моля. Инспекторът стисна зъби. Как точно изричаха думите? Попита той, като заповед, твърдение или Тамас се наваси. С настойчивост. Сякаш изричането на тези думи за тях беше по-важно от предстоящата им смърт. С друго не мога да ти помогна. Още нещо, спря го Адамат. Видно беше че търпението на Тамас си изчерпва. Що ми искате от мен да ви помагам, кажете ми, защо? В допълнение на въпроса си той посочи към кървавите стъпала. Нямам време за приказки. Адамат стисна зъби. Заради власт. Заради себе си, отвърна Тамас, и заради Адро. За да не може Мануч да ни превърне в роби на кес с глупавия си договор. И защото онези философи от университета само си играят на бунт. Епохата на кралете е мъртва. Адамат? Аз си убих. Адамат разглеждаше лицето му. С краля на Кес предстоеше да бъде подписан мирен договор. Условията на този договор анулираха всички адрански дългове, но в замяна на това налагаха сурови данъци и ограничения, които на практика превръщаха Адро в васал на Кес. Фелдмаршалът не бе скривал гнева си срещу тези споразумения. Но пък това можеше да се очаква. Именно кезианци бяха екзекутирали съпругата му. Така е, рече Адамат. Залавяй се да търсиш проклетите отговори. Фелдмаршалът се извърна и отново се затича нагоре. А Адамат си припомни телата на гамените, извличени от шахтата. И ужаса, вледенил лицата им. Много е вероятно отговорите наистина да се окажат проклети. Глава 2. Лайош умира, каза Сабон. Тамастък му влизаше в покоите на вече покойния придворен мак закари. С бързи крачки, Фелдмаршалът прекоси салона и влезе в спалнята. Самата тя бе по-обширна от домовете на повечето търговци. Стените бяха тъмно сини, украсени с различни картини, изобразяващи различните предшественици от адранската кралска кабала. Спалнята бе директно свързана с помощни помещения. Тоалетна кухня. Вратата на личния бордей бе струшена. Стаята бе осеяна с къщитата й. Леглото на привилегирования бе оголено. Тялото на мъртвеца бе избутано на пода с все чершафите, за да направи място за ранения барутен мак. Как си? Попита Тамас. Лайош изхриптя в отговор. Отличниците бяха по издражливи от обикновените хора, а с помощта на барута, който Лайош бе погълнал, болката почти бе изчезнала. Но това не беше особена утеха. Половината от дясната му ръка липсваше по дължина, а в корема му заеше дупка с големината на пъпеш. Истинско чудо беше, че той изобщо е още жив. Другите му бяха дали половин рок барут. Тази доза сама по себе си трябваше да го е убила. И по-добре съм бил, отвърна Лайош. Той отново се закашля, от крайчеца на устата му изникна кръв. Там аз извади носната си кърпичка и попи кръвта, скоро болката ще изчезне, рече той. Зная, отвърна Лайош. Тамас тисна ръката на приятеля си. Благодаря ти, продължи раненият. Фелдмаршалът бавно си поедах. За момент погледът му се замъгли. Той примигна, за да го проясни. Хрипкавото дишане на Лайош спря. Тамас понечи да отдръпне ръката си, но другият неочаквано я стисна и отвори очи. Не се измъчвай, рече умиращият. Ти стори онова, което трябваше да бъде сторено. Погледът му се насочи към нещо невидимо. Той издъхна. Тамас склопи очите на приятеля си и се обърна към Сабон. Мъжът стоеше в другия край на стаята и разглеждаше оставащото от вратата на Харема. Фелдмаршалът се присъедини към него. Самото помещение бе празно, тъй като войниците му бяха отвели жените още преди час при останалите курви на привилегированите. Женски гняв, промърмори Сабон. Тамас кимна. Нямаше как да се подготвим за това. Кажи го на тях, отвърна фелдмаршалът и отново раздвижи глава, този път за да посочи към четирите тела, подредени едно до друго на пода и към петото, което скоро щеше да се присъедини към тях. Петима барутни магове. Петима приятели. И всичко това заради неочакваното присъствие на една привилегирована. Тамас точно бе прострелял служителя в главата, човек, с когото се бе ръкувал и често бе разговарял. Отличниците бяха стояли край него, готови да се притекат на помощ, ако старецът прояви неочаквана съпротива. Те не бяха готови за другата привилегирована, укриваща се в харема. Тя бе унищожила вратата като гилотина, срязваща пъпеш и бе изхвърчала, запращаща нова магия с ръкавиците си. Един барутен мак можеше да запрати куршум на повече от 2 км и да улучи целта. С силата на ума си той можеше да изменя траекторията на куршума, а поглъщането на самия барут го правеше по-бърз и по-силен от останалите хора. Но близкият бой срещу привилегирован бе неравностоен. Тамас, Сабон и Лайош бяха единствените, успели да реагират на време. Дори и при това положение техните обединени усилия едва се оказаха достатъчни да отблъснат жената. Тя бе побягнала, съпровождана от разруха, най-вероятно опит да обезкуражи преследване. Прощалният ти удар бе ранил Лойош смъртоносно и най-лошото бе, че беше запратен произволно. Можеше да е засегнал както Сабон, така и самият Амас. Трупът на всеки един от тях можеше да лежи върху леглото. Тази мисъл смрази кръвта на Тамас. Той извърна поглед от стаята. Трябва да я последваме. Да я намерим и да я убием. Тя е опасна. Предполагам, ще възложиш задачата на неутрализатора. Рече Сабон. Чудех се, защо ти е такъв човек. Той беше гаранция срещу непредвидени случаи. Нещо, до което не исках да се стига, отвърна Тамас, иска ми се да имах и мак, когато да изпратя с него. Нали партньорката му е привилегирована? Неутрализатор и привилегирована би трябвало да се окажат повече от достатъчни срещу друга привилегирована. Той посочи към разбитата врата. Когато става дума за кралските кабалисти, нямам намерение да играя честно. Освен това, има разлика между кабалист и наемник. Коя беше тази жена? Попита Сабон. В гласа му се долавяше някакво напрежение, може би породено от укор. Нямам представа, процеди аз, познавам всички от кабалистите на краля. Срещал съм се с тях, посещавал съм приемите им. Тя е чужденка. Сабон подмина гнева му. Може би е шпионирала за някой от другите кабали. Това е малко вероятно. Всички наложници се проверяват внимателно. Пък и тя не приличаше на курва. Тя беше силна. Може да е била любовница на закари. Във всеки случай никога през живота си не бях я виждал. Може би той е обучавал тайно. Подобно нещо е невъзможно. Отвърната маса, привилегированите са прекалено подозрителни, за да го допуснат. И често с основание. Но пак за присъствието й трябва да има някаква причина. Зная, в един или друг момент ще се разправим с нея. Ако останалите бяха тук, рече Сабон. Тогава щеше да има повече мъртви, рече фелдмаршалът. За пореден път той преброи телата. Сякаш бройката им можеше да спадне при някой от преброяванията. Петима. Седемнадесетимата му магове бяха станали с петима по-малко. Точно по тази причина ще се разделим на две групи. Той обърна гръб на телата. Някакви вести от Таниел. Той е в града. Отлично. Ще изпратя него с неутрализатора. Сигурен ли си? попита Сабон, той едва се върна от фатраста. Нужно му е време да отдъхне, да се види с годеницата си. Влора с него ли е? Сабон свира мене. Да се надяваме, че тя ще се появи скоро. Все още ни предстои работа. Тамас повдигна ръка, за да пресече възраженията още в зародиш, а Таниел ще почива, когато приключим с преврата. Онова, което трябва да се направи, ще бъде направено, тихо рече Сабон. И двамата отихнаха, замислени за погиналите си другари. Едва след няколко секунди Тамас видя усмивка да изниква върху сбръчканото черно лице на спътника му. Деливецът бе изнорен и напрегнат, но пак излъчваше сдържана радост. Ние успяхме. Тамас отново огледа телата на приятелите си, на войниците си. Да, успяхме. Фелдмаршалът извърна поглед. Въгъла стоеше картина с позлатена рамка и сребърен триножник, както подобаваше на един член на кралската кабала. Платното изобразяваше Закари в разцвета на силите му, младеж с широки рамене и суров взор. Закари трябваше да е намерил смъртта си мигновено. Именно така беше насочил куршума си Тамас. А макар с простреляна глава, безжизненото му гърло бе изрекло същите думи. Не престъпвайте обета на Крезимир. Сенка бе пребледнял като мим при чуването на тези думи от първия привилегирован. Той бе поискал от Тамас да призове Адамат направо тук, в самата сцена на делото им. Тамас се надяваше, че Сенка греши. Надяваше се, че инспекторът ще потвърди това и няма да открие нищо. Той напусна крилото на кабалистите, следван от Сабон. «Ще ми трябва нов телохранител», отбеляза Тамас. Чувстваше се виновен да говори за това, докато тялото на Лайош още не беше истинало. Отличник, уточни Сабон. Не мога да си позволя това. Не и сега. Сещам се за един подходящ чудак, казва се Олем. Войник ли е? Попита Тамас. Името му се струваше познато. Той повдигна ръка на нивото на очите си, толкова висок. Рус. Да. Каква е неговата чудатост? Никога не се нуждае от сън това е полезно. Определено. Освен това, той има развито трето око, така че ще може да усеща привилегированите. За екзекуцията вече ще съм ти го изпратил. Един чудак не би бил полезен колкото барутен мак. Чудаците бяха по-често срещани. Техните умения по-скоро представляваха талант, отколкото проява на магическа способност. Но пък човек, който умееше да долавя магията, пак щеше да му бъде полезен. Той доближи залостените врати на Параклиса. Двама от войниците му изникнаха от сенките край стената с готови за стрелба мускети. Тамас им кимна и посочи вратата. Единият войник изтегли ножа си и пъхна острието между двете крила. Спуснал е резето, заяви той, но не си е направил труда да струпа нещо отвъд. Не е особено досетливо. Едно движение нагоре отмести преградата. Заедно с другаря си той отвори вратата. Параклисът бе огромен, подобно на останалите помещения в двореца. Но съществуваше и разлика. Той бе пощаден от ежегодните кралски прищевки, свързани с промяната на обзавеждането. По тази причина залата и днес притежаваше вида, който бе притежавала преди 200 години. Таванът бе смайващо висок, приютил под себе си балкони за висшите благородници. Те се издигаха на средата между него и пода, издадени над стените. Самият пот бе покрит с мраморна мозайка, а Таванът носеше панелните образи на светците, които основаваха девете държави под бащинския поглед на Бог Крезимир. В предната част на свещената зала бяха разположени два алтара, издигнати над пейките, вон от черно дърво. Първият алтар, по-малък, бе посветен на Адом, светец покровител на Адро. Вторият, по-голям алтар, Обграден с мрамор и покрит със сатен, бе посветен на Крезимир. Зад този алтар се бяха свили Мануч 12, владетел на Адро и неговата съпруга Наталия, херцогинята на Тарония. Наталия се взираше зад и над алтара, движеща устни в безмълвна молитва към въжето на Крезимир. Мануч бе пребледнял, с зачервени очи и стиснати устни. Неговият отчаян шепот бе насочен към диоцела. И секна при появата на Тамас. Почакайте, извика Диоцелът и повдигна ръка, защото кралят бързо прекуси стълбите и решително закрачи към Тамас. Старческото лице на свещенослужителя бе напрегнато, одеждите му бяха намачкани заради бързането, с което бяха облечени. Тамас наблюдаваше как Мануч крачи към него. Фелдмаршалът веднага забеляза придържаната зад гърба ръка, макар че яростната смесица от чувства, изникнала върху младото и изтънчено лице, бе достатъчен признак. Благодарение на усилията на придворните кабалисти мануч изглеждаше на не повече от 17, на половина по-млад от същинската си възраст. Тази изкуствено поддържана младост целеше да подчертава вечността на монархията, но на практика създаваше впечатлението за незрялост. Тама се затрудняваше да се отнася сериозно към подобен младеж. Фелдмаршалът спря и се загледа в краля. Под неговия поглед владетелят започна да губи устрема си. На пет крачки от него Мануч повдигна пистолета си. Движението му бе бързо, а от подобно разстояние и стрелът нямаше как да пропусне. Все пак самият Тамас бе обучавал краля да стреля. Но самият опит на владетеля да стреля срещу подобен човек демонстрираше неговото невежество. Едновременно с дърпането на спусъка Тамас напрегна мисълта си и погълна силата на барутната експлозия. Разлялата се по тялото енергия носеше топлината на висококачествен алкохол. Той насочи взрива в безобидна посока – към пода. Мраморната плочка, на която кралят бе стъпил, се пръсна. Мануч отскочи назад. Куршумът изпадна от дулото и изтрополи на земята, край краката на Тамас. Фелдмаршалът пристъпи напред и взе оръжието от ръката на краля, без да усеща горещината на дулото. Как смееш, процеди Мануч. Лицето му беше напудрено, но под този пласт пак личеше червенината на бузите. От теб се очаква да ни защитаваш. Той потреперваше. Тамас не му обърна внимание. Той гледаше към Диоцела, все още стоящ край ултара. Възрастният жрец се бе облегнал на стената. Високата шапка бе накривена. Предполагам, рече Тамас, разклащайки пистолета, че той го е взел от теб. Не с тази цел, изхриптя диоцелът. И отметна глава, кралят трябваше да го използва, за да посрещне смъртта по достоен начин, а не от ръцете на безбожен предател. Тамас напрегна усета си, дирейки още барут. Но той не откри нищо. Донесъл си само един пистолет с един куршум, отвърна фелдмаршалът би било по-милосърдно да донесеш два. Той погледна към кралицата, която все още се молеше горещо. Не би посмял. Подеди оцелът. Той няма да посмее. Прекъсна го мануч, няма да ни убие. Не може да ни убие. Ние сме избраните от Бога. Той си пое треперещ дъх. Тамас изпита моментно съжаление към краля. Макар изрял на години, в действителност умът на Мануч съответстваше на младежкия му вид вината не беше изцяло негова. Алчни съветници, малумни наставници, разточителни магиосници. Имаше много причини, поради които той беше лош, отвратителен, крал. Но той пак си оставаше крал. И Тамас прогони жалостта си. Мануч трябваше да понесе последиците. Мануч 12, каза Тамас, арестуван си по обвинение в крайно пренебрегване на дълга към поданиците си ще бъдеш съден за измяна, измама и причиняване на гладна смърт. Съден, прошепна Мануч. И делото започва сега, продължи фелдмаршалът, аз ще бъда съдът. Съдът те намира за виновен пред лицето на народа и Крезимир. Не смей да говориш от името на Бога, каза Диоцелът. Мануч е нашият владетел. Благословен от Крезимир. Тамас се засмя сухо. Колко бързо заговаряш за Крезимир, когато това ти изнася. Пак ли мислиш за Бога, когато някоя наложница се изляга сред копринените ти чершафи? Или когато сядаш на трапеза, чието деликатеси биха нахранили 50 има Ти нямаш право да оспорваш диоцеле. Църквата одобрява този преврат. Свещенослужителят го погледна изумено. Невъзможно. Щях да зная. Нима архидиоцелите ти казват всичко. Не мисля. Събрал сили, Мануч се вторачи насреща му. Ти нямаш доказателства. Нямаш свидетели. Това не е дело. Тамас рязко посочи в страни. Там са доказателствата ми. Народът няма нито работа, нито храна. Твоите благородници пируват сред блудства и си препълват чиниите, докато обикновените хора умират от глад. Свидетели. Ти възнамеряваш да предадеш в робство цялата държава готов си да превърнеш всички ни във васали на кес, само за да се отървеш от дълговете си. Безпочвени твърдения, изречени от предател, немощно прошепна Мануч. Тамас поклати глава. Ще бъдеш екзекутиран по пладне, заедно с съветниците, кралицата и стотици от близките си. Моите кабалисти ще ви унищожат. Те вече бяха унищожени. Кралят пребледня още повече и започна да трепери, свличайки се на пода. Диоцелът колебливо започна да се приближава към него. Тамас сведе поглед към владетеля и прогони неканения образ на един млад принц на не повече от седем, седнал на коляното му. Диоцелът коленичи край Мануч, но погледна към Тамас. Заради съпругата си ли правиш това? Да, но гласно Тамас каза. Не. Заради начина, по който Мануч доказа, че съдбите на една цяла държава не бива да зависят от приумиците на един малумен кръвосмесител. Готов си да детронираш избран от Бога владетел, за да станеш тиранин, и в същото време твърдиш, че обичаш Адро. Продължи Диоцелът. Тамас отново погледна към Мануч. Не е възможно Бог да одобрява подобно управление. Ако самият ти не беше толкова заслепен от златото подрехата дрехата си и младите момичета в постелята си, също щеше да видиш, че е така. Мануч заслужава да гние в ямите заради онова, което причини на Адро. Ти със сигурност ще го срещнеш там, каза свещеникът. Не се съмнявам, Диоцеле. Сигурен съм, че тамошната компания по никакъв начин няма да бъде отекчителна. Тамас захвърли празния пистолет в краката на Мануч и се обърна към Владетеля, подготви душата си. Попладне ще бъдеш екзекутиран. Глава трета. Таниел поспря на най-горното стъпало на благородническата палата. Постройката бе мрачна и притихнала като гробница толкова рано сутринта. На стълбите, на улицата и край всяка врата стояха на пост войници. Това бяха хората на Фелдмаршал Тамас, личеше по сините куртки. Мнозина от тях той познаваше. А непознатите виждаха сребърния символ във формата на барутно буре, прикрепен към униформата му. Един от войниците повдигна ръка. Таниел отвърна на поздрава, след което извади котията си и изсипа ивица барут върху опакото на ръката си. Погълнатият през ноздрите барут веднага вля оживление. Ефектът изостри сетивата и мислите накара сърцето му да бие по-бързо и успокои изопнатите нерви. За един отличник барутът бе живот. Потупан по рамото, той се обърна. Спътничката му без цяла глава по-ниска от него, а тялото й носеше нежността на дете. Дори дебелото да палто не можеше да й придаде особена пълнота. Тя носеше широкопола шапка, която скриваше по-голямата част от лицето й. Хладината на ранната пролет все още се усещаше, а Капоел бе родом от много по-топло място. С въпросителен жест тя посочи към залата. Таниел трябваше да си припомни, че тя никога не е виждала подобна сграда. Шестетажна, обширна като бойно поле, тя представляваше нервният център на Адранското правителство и бе достатъчно голяма, за да побере кабинетите на всички благородници и техните служители. Да, това е мястото. Гласът на Таниел звучеше необичайно остър сред притихналото утро. Тук ни казаха да отидем в войниците. Но той няма кабинет тук. Тази нощ ли се е случило? Можех да избера по-добро време. Той замълча. Фактът, че той се раздърдорил по подобен начин пред една няма, издаваше нервността му. Тамас щеше да побесне, когато научи за Влора. И, естествено, щеше да обвини Таниел. Мъжът осъзна, че все още държи котията за емфие. Ръцете му трепереха. Той изсипа още една ивица, барут върху палеца си и отметна глава. Очертанията на съзираното се изостриха, звуците станаха по-силни. Таниел въздъхна удовлетворено и пробно протегна ръка пред себе си. Тя вече не трепереше. От много време не съм виждал Тамас, продължи Таниел. Той не е суров единствено към малцина от най-близките си приятели. Сабон, Лайош. Докато аз съм просто поредният двойник, изпод шапката го наблюдаваха зелени очи, разбираш ли, Капоел кимна леко. А Таниел измъкна скицника от вътрешния си джоб. Скицникът бе захабен, разпарцалосан от многобройните пътувания, подвързан в захабена телешка кожа. Младият мъж започна да разгръща страниците, докато не откри рисунка на фелдмаршал Тамас. Очертанията на нанеслия го въглен бяха започнали да се размазват, но дори и така личеше суровостта на фелдмаршала. Няколко мига Капоел разглежда лицето му, след което върна книгата. Таниел избута една от огромните врати и влезе в предверието. Мястото бе мрачно. Само край едно от стълбищата личеше светлина. На стената висеше самотен фенер. Под него дремеше някакъв уморен човек. Виждам, че тама се започнал да се издига. Таниел одобри начина, по който собственият му глас се разнесе и с огромното флое. Остана доволен и отцепването, с което Сабон скочи от стола. По лицето на тъмнокожие личаха бръчки. Подробност, която Таниел можеше да различи благодарение на барутния транс. Сабон изглеждаше сякаш устарял с 10 години, а не с действително изминалите две, откакто не го бе виждал. Тук не ми харесва, додаде той, спускайки винтовката и раницата си на земята, за да разтрие краката си. След 12 часа в пътническата кола те определено се нуждаеха. Зима е прекалено студено, а лете е твърде самотно. Освен това, подобен простор направо си плаче за гости. Сабон се засмя. Той стисна десницата на Таниел, а Сет не го прегърна. Как са нещата с Фатраста? Официално Фатраста все още воюва с Кес, отвърна Таниел. Неофициално, Кез вече преговаря за мир. Само няколко полка още не са се върнали. Фатраста спечели независимостта си. Нали не си забравил да убиеш някой и друг привилегирован от мое име? Престорено се оплаши Сабон. В отговор другият повдигна оръжието си към светлината. Сабон прокара пръст, поредицата резки върху приклада и подсвирна. Включително и на колци на пазители, рече Танил. Виж, тези са трудни за убиване. Посетителят кимна. Да, при тях с един куршум не става. Таниел двустрелни, рече Сабон, от година насам и с девете се говори за теб. Кралските кабалисти се бяха подплашили здравата. Искаха Мануч да те отзове. Лош прецедент е отличници да убиват привилегировани, пък били те и кезиански. Предполагам, че вече е сторено, Таниел гледа просторното фойе. Да, би трябвало. Иначе той не би се намирал тук. Ако всичко бе протекло по план, Тамас трябваше да избил цялата придворна кабала и да е пленил Мануч. Преди няколко часа, потвърди Сабон. За момент Таниел забеляза мрачност в погледа му. Нещо се е объркало, предположи той. Изгубихме петима, Сабон изреди имената. Нека Крезимир бди над тях, Изрече Таниел, но и на самия него ритуалната фраза прозвуча кухо, ами Тамас смугло кожият въздъхна. Той е уморен. Отстраняването на Мануч е само първата стъпка. Те първа ни предстои екзекуцията. А също и установяването на новото правителство, ситуацията с Кес, бедните, недоимъкът. И какво ли още не? Той предвижда ли проблеми с народа? Тамас предвижда проблеми с всичко. Ще има роялисти. Би било глупаво да мислим противното в едномилионен град. Просто още не знаем точния им брой и степента, в която са организирани. Тамас се нуждае от теб. От теб и Влора. Тя не е ли дошла с тебе? Таниел погледна към Капоел. Тя беше единственият друг човек в предверието. Бе оставила багажа му на пода и бавно се разхождаше, разглеждайки картини, които почти не можеше да види в сумрака. Раницата си бе преметнала само на едно рамо. Таниел стисна зъби. «Не!» Сабон безмълвно кимна към Капоел. «Тя е моя слугиня!» Отвърна Таниел от Денис. «Дивачка!» Рече Сабон. «Нима Денизийската империя вече отворила границите си!» «Виж, това се казва новина!» «Не!» Някои от техните племена живеят в западната част на Фатраста. Тя по-скоро прилича на момче. Внимавай да не те чуе, предупреди Таниел. Тя е малко чувствителна на тази тема. Хубаво, по-скоро прилича на момиче. Поправи се Сабон, може ли да й си има доверие? Аз съм спасявал живота и по-често, отколкото тя е спасявала моя, каза младият мъж. Диваците се отнасят към тези неща изключително сериозно. Значи не заслужават да ги наричаш така? Промърмори Сабон, както и да е, Тамас ще иска да знае защо Влора не е дошла. Аз ще се погрижа за това. Разбира се, Тамас щеше да попита за Влора още преди да се осведоми за случилото се в фатраста. Таниел отлично знаеше, че две години няма да са променили нищо. Две години. Наистина ли бе изминало толкова време? Преди две години Таниел бе напуснал страната на едно кратко посещение до фатраста, една от колониите на Кес. За да си проветри главата, както се бе изразил Тамас. Таниел пристигна седмица преди Фатраста да заяви независимост. Той бе принуден да се включи в последвалите сблъсъци. Сабон кимна. Тогава те воде при него. Той откачи фенера, а Таниел се зае да си събира нещата. Когато двамата тръгнаха, Капоел пое подира им. Благородническата палата бе огромна и смайваща. Дебелите килими приглушаваха стъпките им, което допълваше призрачната атмосфера. Тази тишина не се нравеше на Таниел. Тя му напомняше на горите, смълчани заради вражеско присъствие. Ахтагъл изведе пред тях светлина, долитаща от стая в края на коридора. От същото помещение долитаха гласове, гневни гласове. Таниел поспря на прага и пред дверието на някакъв благороднически кабинет. Вътре, на фона на огромна камина, стояха двама души, готови да се вкопчат един в друг. Те стояха съвсем близо един до друг, стиснали умруци. Трети човек, телохранител, притежаващ чертите на боксьор, стоеше в страни и се колебаеше дали да се намеси. Ти си знаел, казваше по-низкият мъж. Неговото лице бе почервеняло, бе се повдигнал на пръсти, за да изглежда равностоен с другия. Той бутна очилцата си нагоре, а лате отново се спуснаха към носа, кажи ми истината, от самото начало ли си замислял това? Знаел ли си? Таниел наблюдаваше как фелдмаршал Тамас вдига ръце пред себе си с дланите напред. Естествено, че не знаех. Отвърна той. Сутринта ще обясня. На екзекуцията. Що за преврат? Дребосъкът забеляза Таниел. Излез. Това е личен разговор. Таниел свали шапката си и се облегна на вратата. Но разговорът точно започваше да става интересен. Възрази той. Започнал да си вее с шапка. Кое е това момче? Обърна се дребосъкът към Тамас. Момче, Таниел погледна към фелдмаршала. Тамас нямаше как да го очаква още тази нощ, но въпреки това възрастният човек не изглеждаше изненадан. Той нямаше навика да издава емоциите си. Интересно дали изобщо изпитваше емоции. Тамас въздъхна. Радвам се да те видя, Таниел. Наистина ли? Тамас не изглеждаше зарадван. През изминалите две години косата му бе започнала да проредява. Сред брадата му сивото преобладаваше. Тамас устаряваше. Таниел кимна бавно. Таниел, това е председателят Ондраус. Ондраус, запознай се с отличника Таниел, рече Тамас и след миг мълчание добави. Един от моите магове. Това не е място за едно момче. В този момент Ондраус забеляза Капуел, спряла за Таниел или за диваци. Додаде той след кратко колебание, изпълнено с присвиване на очи. Все още не убеден Фунова, което бе видял, управителят промърмори нещо под нос. Тамас бе представил Таниел като Барутен мак. Това ли беше всичко, което той представляваше за Фелдмаршала, пореден от войниците му? Тамас понечи да каже нещо, само че Таниел го изпревари. Аз съм капитан от армията на Фатраста, Барутен мак в служба на Адро. Известно ми е всичко за преврата. Мога да убия двама привилегировани от два километра с единствен изстрел. На няколко пъти съм го правил. Далеч не съм момче. Ондраус и Значи това е твоят прословут син, Тамас. Таниел прокара език зад зъбите си, загледан в баща си. Постъпи добре, като му напомни Ондраус. Той има навика да забравя това. Таниел има пълното право да присъства тук, рече Тамас. Ондраус продължаваше да разглежда Таниел, гневът му бе заменен от размисъл. Искам гаранции, рече той, когато отново се обърна към фелдмаршала. Емоциите бяха напуснали гласа му. Сега разговорът бе станал изцяло делови. Това съдържаше нотка на заплаха, далеч по-смущаваща от предишния му гняв. Останалите ще се ядосат не по-малко от мен, но ако ми позволиш да се запознаят с кралските счетоводни книги преди екзекуцията, аз ще те подкрепя. Колко мило от твоя страна, сухо рече Тамас, ти си кралски магистрат. Вече имаш достъп до тези книги. Не, възрази Ондраус Стон, с какъвто обикновено се обяснява нещо на дете, аз съм председател на градския съвет. Интересуват ме личните книги на Мануч. В продължение на 10 години той харчеше като курва в бижутерски магазин. Възнамерявам да ги прегледам. Разбрахме се да отворим съкровищата му за бедните. След като аз прегледам сметките. Тамас се замисли за момент. Така да бъде? Имаш време до екзекуцията. Допладне. Разбрахме се. Ондраус се отправи към вратата, подпирайки се тежко на бастуна си. Пътиум той направи знак на едрия мъж да го последва. Двамата минаха край Таниел и изчезнаха в коридора. Той дори не се сбогува, отбеляза Таниел. За Ондраус светът се свежда до дебити кредит. Махна с ръката Мас. Той се възползва от жеста си, за да подкани Таниел да влезе. Двамата се здрависаха. По време на допира Таниел се взираше в очите на баща си. Дали възрастният човек щеше да го прегърне, както правеше с другарите си подир дълга раздяла? Но Тамас вече се мръщаше към стената, замислен над поредния проблем. Таниел подмина темата. Къде е Влора? Попита фелдмаршалът и любопитно погледна към Капоел, по пътя за насам не се ли отби при нея Филеман. Тя пътува с друга кола, рече Таниел, като се стараеше да задържа гласа си безизразен. Ето, че Тамас действително се бе поинтересувал най-напред от нея. Не беше изненада. Седни, рече Тамас, трябва да говорим за много неща. За начало. Коя е тя? Капоел бе оставила раницата и пушката на Таниел въгъла и разглеждаше стаята с известен интерес. До този момент тя не бе имала възможност да разгледа градовете на девете, защото тя и Таниел бяха пътували почти през цялото време в бързането си да достигнат Адопещ. Името е Капоел. Тя е от Денис, родом от племе в Западна Фатраста. Пола, обърна се Таниел към нея, свали си шапката. С извинителна усмивка той се обърна към баща си. Все още е учена на Адрански обноски. Техните обичай са различни от нашите. Динизийската империя е отворила границите си. Със съмнение попита фелдмаршалът. Някои от корените жители на империята живеят отвъд границите й в фатрастански земи. Фатрастанските генерали притесняват ли се за реакцията на империята? Да се притесняват. При самата мисъл те само изтръпват. Но все още няма признаци, че тамошната гражданска война е към края си. Поне за момента Динизийската империя си има други проблеми. Акес? Попита Тамас. По времето, когато заминавах, те предлагаха мир. Жалко. Надявах се, че фатраста ще ги занимава още известно време. Тамас огледа Таниел, виждам, че още носиш бойната си униформа. И какво лошо има в това? Похарчих всичките си пари за пътуването до дома. Таниел подръпна кожената си куртка. Тези дрехи са отлични. Топли и здражливи. Бях забравил колко студен е адро. Радвам се, че ги нося. Разбирам. Тамас пристъпи до капоел и я огледа. Тя стиснала шапката си с две ръце, невъзмутимо отвърна на погледа му. Нейната коса бе огнено червена, а бледата и кожа бе покрита с лунички, нещо невиждано в девете държави. Освен това, тя беше дребна и нежна. Нищо общо с облика на едър, жесток воин който биваше асоцииран с Динис. Удивително, продължи Тамас, как така се натъкна на нея. Тя разузнаваше за нашия полк, отвърна Таниел, помагаше ни да откриваме привилегировани. На няколко пъти аз си спасих живота. От тогава тя не се отделя от мен. Тя говори ли адрански? Тя не говори, защото е няма. Но разбира. Тамас се приведе напред, загледан в очите на Капоел. Той разглеждаше бузите и ушите й, както човек би оглеждал кон. Интересно дали щеше да поиска да провери и зъбите й. Капоел определено би го ухапала в отговор на подобна постъпка. А Таниел откри, че се надява това да се случи. Гласно той каза. Тя е магиосница, косноока. Това е динизийският еквивалент на привилегирована. Но тяхната магия е по-различна. Диви магове, рече Тамас, Чувал съм за тях. Но тя изглежда много дребна. На колко е години? На 14. Отвърна Таниел. Така мисля. Те са дребни хора, но на бойното поле са същински демони. И да стрелят ги бива. И като заговорихме за това, възкликна той, подсетен, искам да ти покажа нещо. Той посочи към пушката си. Капоел отвърза раницата от оръжието и му го донесе. Таниел усмихнато подаде винтовката на баща си. Това. Това ли е пушката, която си използвал за онзи изстрел? Попита Тамас. Именно. Фелдмаршалът взе оръжието за дулото, завъртя го в ръцете си и се прицели. Страшно е дълга. Добре балансирана. Майсторски нарез, покрит подсип. Прекрасна изработка. Обърни внимание на името. Хруш. Отлично. Не става дума само за дизайна, продължи Таниел. Това оръжие е изработено от самия хруш. В фатраста прекарах един месец с него. Той ми го подари. В очите на Тамас пролича изумление. Оригинална изработка. Не съм виждал по-качествени пушки. Преди година закупихме права за патента и започнахме да въоръжаваме армията с тях, но до този момент бях виждал само една, изработена от самия хруш. Таниел се чувстваше доволен от искреното удивление на баща си. Най-сетне нещо ново. Нещо, от което Тамас да се гордее. Кес също се опита да закупи патента, рече Таниел. Наистина ли? При положение, че са воювали с фатраста, нима на им те изненадва. Пък и те определено имаха основание, защото пушките хружги ги смазаха. Почти никога не засичат, дори и при лошо време. Що се отнася до самия хруш, той нямаше никакво намерение да им продаде тайната, дори за цяло графство. Техните оръжейни майстори не са способни да пресъздадат работата му. Никой не е способен на това, с изключение на онези, обучени от самия него, още няколко минути Тамас разглеждаше пушката, преди да я върне. Харесва ли ти? Забележителна изработка но интересът му изглеждаше изчезнал едновременно с допира до оръжието. Таниел се поколеба. В такъв случай това ще ти хареса, все пак каза той и протегна ръка към Капоел. Тя му донесе дървена котия, малко по-дълга от лакът, изработена от лакиран махагон. Това е подарък за теб. Тамас постави котията върху бюрото и повдигна капака. Удивително, промълви той. Пистолети за дуел изработени са от най-големия син на Хруш, за когото се говори, че е по-добър майстор и от баща си. Кремъчният механизъм е усъвършенстван, колесен, подсипът е водоустойчив. По-точни от останалите, макар и гладкоцевни. Начинът, по който бащиното му лице бе започнало да сияе, възвърна приятното усещане на Таниел. Тамас повдигна единия пистолет и прокара пръсти по осмъгълното дуло. Украшения от слонова кост уловиха от блясъка на лампата. Невероятни са. Ще наскърбя някого умишлено, само за да имам повод да ги използвам. Таниел се засмя. Тамас определено би сторил подобно нещо. Наистина са много добри, рече Тамас. Натаниел се стори, че е зърнал очите на баща си да проблясват. Може би той се гордееше. Изпитваше благодарност. Не, невъзможно. Тамас не познаваше значението на тези думи. «Иска ми се да имахме повече време да поговорим», каза Фелдмаршалът. «Но вече трябва да пристъпваме към работа. Разбира се, няма време за празни приказки. Никакъв интерес към дълго отсъствалия син». За съжаление, потвърди Тамас, подминал или не осъзнал сарказма. Сабон подвикна той. «Тъмнокожият изникна на прага», доведи наемниците. Сабон изчезна отново. Тъй. А къде е влора? Нужни сте ни и двамата. Сабон, каза ли ти за загубите? Да, каза ми. Тъжни новини. Що се отнася до влора? В един момент тя също ще се появи, свира мене той. Не съм разговарял с нея, кога възнамерява да пристигне. Тама се наваси. Но нали? Открих я в леглото на друг мъж каза Таниел и изпита задоволство от сепването върху лицето на Тамас. Шокът върху бащиното лице се превърна в гняв, сетне в мъка. Как така? Кога? От колко време? Промърмори Тамас в миг на искрено объркване. Интересно дали някой някога бе виждал подобна реакция от негова страна? И дали щеше да види? Таниел се облегна на оръжието си, потискайки кисела усмивка на какво основание се беше загрижил Тамас. Нали не ставаше въпрос за неговата годеница? От няколко месеца, ако вярваме на клюките, онзи е съблазнил заради пари. Някакъв благороднически син, привлечен от предизвикателството и облога. Заради пари? Попита Тамас, присвил очи. Дребнава отмъщение, отвърна Таниел, несъмнено дело на някой заможен благородник. Той не бе отделял време да търси виновника, но бе сигурен в происхода му. Благородниците мразеха Тамас. Фелдмаршалът произлизаше от простолюдието и се бе възползвал от влиянието си върху краля, за да не позволява на заможните да си купуват длъжности в армията. Само способните се издигаха. Това бе нарушило традицията, но и бе направило Адранската армия една от най-добрите в девете държави. Аристократите се страхуваха от Тамас, за да го нападнат директно, но това не им пречеше да нанасят всякакви укрити удари, включително и през сина му. Тамас тисна зъби. През нощта арестувах половината благородници. Те ще отидат на гилотината, заедно с краля си. Ще открия кой е поръчал това. И тогава Таниел се почувства уморен. Години той бе участвал във война, която не го засягаше Месеци бе пътувал при отвратителни условия, а при завръщането му го очакваха и измяна и преврат. Вече не му бяха останали сили да се гневи. Той си появица барут върху ръката си и я вдъхна в ноздрата си. Гилотината е достатъчна. Запази хората си. Запази гнева си, макар Крезимир да е свидетел, че гняв имаш достатъчно. Но не и състрадание към предадения си син. Тамас разтърка очи. Трябваше да уредя да я наблюдават. Тя е свободна да прави каквото си иска, отвърна Таниел. Или по-скоро процеди. Сватбата Приколах годежния пръстен към негодника, който спеше с нея. Сабон отново изникна в стаята. Този път той бе придружен от двама съмнителни на вид хора, чието дрехи показваха, че те често спят на седлото или на пейката в някоя кръчма. Единият от тях беше мъж, дългурест и сплешивина, която почти достигаше тила му, макар че той нямаше повече от 30 години. Той носеше колан, покриващ целия му стомах, четири меча и три пистолета с различен калибър. Наемникът носеше ръкавиците на привилегирован, макар че на место бели с цветни руни, те имаха небесно син цвят, а символите им бяха златни. Това издаваше, че той е неутрализатор, привилегирован, отказал се от уменията си в замяна на способността да неутрализира чуждата магия. Спътничката му беше по-възрастна от него, облечена в кожени панталони и жакет ако не беше белегът, започващ от крайчеца на устната й и стигащ до слепоочието, тя би била красива. Тя също носеше ръкавиците на привилегирована, които й позволяваха да се докосва отвъд. Нейните ръкавици бяха бели, с кърваво червени руни. Интересно, защо тя не принадлежеше към някоя кабала. И без да отваря третото си око, Таниел можеше да усети силата й. Това бяха поръчените от Тамас наемници. Двамата определено имаха подобаващ вид. Привилегирован и неутрализатор представляваха опасна комбинация. Те бяха способни да се изправят и срещу чудаци, и срещу отличници, и срещу привилегировани. Какво ли замисляше баща му? Една привилегирована успя да избяга от двореца. Подета мас. Тя не принадлежеше към кралската кабала, но пак е могъща. Искам вие тримата. Вие четиримата, Поправи се той след един бърз поглед към Капуел, да я намерите и убиете. С тези думи Тамас влезе в ролята на човек, свикнал да дава наставление на войниците си. Таниел осъзна, че неговото завръщане по нищо не се отличава от явяване за възлагането на задача. Преследването на привилегирована. Таниел погледна към наемниците. И двамата изглеждаха умели, в фатраста той се безправил и с понека дърни хора. От друга страна, тази привилегирована бе убила петима опитни барутни магове за по-малко от секунда. Тя щеше да бъде опасна, освен това, Таниел не беше преследвал в град. Но пък преследването щеше да му помогне да се разсее. Той отново повдигна котията и изсипа ивица върху опакото над ланта си, без да обръща внимание на неодобрителния поглед на Тамас. Нила поспря за момент, загледа на фоганя, огъня, облизващ казана. Тя потърка на пуканите си ръце и ги приближи над пламъците. Водата скоро щеше да кипне. Тогава Нила щеше да довърши прането. Оставаше и малка купчинка мръсни дрехи. По-голямата част от дрехите на семейството и слугите вече киснеха в топла вода и луга. Те трябваше да бъдат изварени, изтискани и прострени. Но преди това тя трябваше да изглади церемониалната униформа на херцога. В 10 часа той трябваше да се яви при краля. До този момент все още оставаха часове, но пък цялата работа по изпирането и гладането трябваше да е приключила преди събуждането на готвачите. Вратата на пералнята се отвори, вътре влезе петгодишно момче, търкащо очите си. «Пак ли не можеш да спиш, млади господарю?» – попита Нила. «Не мога», – потвърди Яков. Той беше единственото дете на херцог Хелдаминс, болнаво дете, с руса коса и бледо лице с тесни скули. Той беше по-дребен и по-умен за дете на неговите години и по-добро намерен към прислугата, отколкото се очакваше от наследника на един херцог. Нила бе на 13, едва помощник парачка, когато той се беше родил. И още подир прохождането си Яков се безприятелил с нея, за огромно възмущение на майка му и възпитателката. Ела, седни, Нила намести чисто, сухо одеяло край огъня, но само за няколко минути. После ще трябва да се върнеш в леглото. Преди Гани да се е събудила. Детето се настани върху одеялото и започна да гледа как тя нагрява ютиите и и приготвя дрехите на баща му. Скоро то започна да се унася и се отпусна край огъня. Нила точно издърпваше голям леген край железния котел, за да излее водата в него, когато вратата се отвори отново. Нила Гани стоеше на прага, отпуснала юмруци на хълбоците си. Тя беше на 26, но далеч по-строга, отколкото би могло да се очаква от жена на нейните години. Това качество я правеше подходяща за говернантка на един бъдещ херцог. Кестенявата си коса бе стегнала в кок. Дори и в нощницата си имаше по-изискан вид от парачката с проста рокля и светло коси. Нила повдигна пръст до устните си. Знаеш, че той не бива да идва тук, продължи Гани, но все пак снижи глас. Какво бих могла да направя? Да го изгоня. Разбира се, остави го, той най-сетне се унесе. Така ще настине. Няма как да настине край огъня, отвърна Нила. Ако херцогинята го намери тук, ще побесне. Закани се говернантката, не очаквай да се застъпя за теб, когато тя поиска да те изхвърли. А няма някога си се застъпвала за мен? Гани при свиусни още тази вечер ще препоръчам на херцогинята да те освободи. Още от самото начало ти му влияеш зле. Нила понечи да отвърне остро, но не го стори заради спящото дете. И по още една причина, тя нямаше нито роднини, на които да се осланя, нито връзки. Херцогинята вече бе започнала да изпитва осезаема неприязан към нея. Херцог Елдамис имаше навика да се заглежда в слугините, последно време той често се заглеждаше в Нила. При тези условия тя не можеше да си позволи да привлича внимание към себе си. «Извинявам се», – рече Нила, – «сега ще го отнеса в спалнята му». «Имаш ли някакви дрехи за пране?» «Това е по-подобаващо отношение». Отвърна гани. И друго. Прекъсна я блъскане по предната врата. Достатъчно шумно, за да се чуе из цялата къща. Кой е дошъл толкова рано? Говернантката обви ръце около себе си и се отправи към фоето. Ще събуди господарите. Нила постави ръце на кръста си и погледна към Яков. Заради теб ще загазя, млади господарю. Детето премигна насреща й. Съжалявам. Нила приклекна край него. Всичко е наред. Сега ще те отнеса в леглото. Тя го повдигаше, когато дочу първия писък. Последваха още викове, грамовни стъпки поеха нагоре по централното стълбище. Съпровождаха ги гневни мъжки гласове, които не принадлежаха на лакеите. «Какво става?» – попита Яков. Нила го остави да стъпи на земята, за да скрие треперенето на ръцете си. Бързо скри се под дрехите. Долната устна на детето затрепера. «Защо?» «Какво става?» Скрий се!» Яков пролази в легена. Слугинята го затрупа смръсно пране и бързо се отправи към коридора. Почти веднага тя се натъкна на войник, който я изблъска обратно в кухнята. Последваха го други двама, сетне и четвърти, стиснал гани за шията. Въпросният блъсна говернантката на пода. Тя остана да лежи с треснат поглед, примесен с презрение. Тези двете ще свършат работа, рече един от войниците. Той носеше тъмносинята униформа на адранската армия с две златни ивици на гърдите и сребърен медал, който показваше, че е служил на короната отвъд. Той започна да разкопчава колана си, пристъпвайки към Нила. Слугинята грабна една от нагряващите се ютии и го зашлеви през лицето. Удареният отхвърча назад сред виковете на другарите си. Някой сграбчи за ръцете, друг сграбчи краката й. Бойна е! рече един от войниците. Ще му остане белек, каза друг. Какво означава това? Гани най-сетне бе успяла да се изправи на крака. Имате ли представа на кого принадлежи този дом? Млъкни. Удареният двойник, се надигаше, възпален белек покриваше половината му лице. Той удари гани в стомаха и твоят ред ще дойде. Нила на празно се бореше срещу ръце, които бяха прекалено силни за нея. За миг тя погледна към легена с надеждата, че Яков няма да види. И затвори очи, очаквайки удара. Хитло, кресна глас. Тя се осмели да отвори очи, защото войниците я пуснаха. Какво в името на ямите си мислиш, че правиш, войнико? Притежателят на непознатия глас носеше същата униформа, но към яката му бе прикрепен златен триъгълник. Той имаше руса, коса и прилежно подрязана брада. В единия ъгъл на устата му висеше цигара. За първи път Нила виждаше брадат войник. Просто се забавляваме, сержанте, хитло заплашително я изгледа и се извърна към сержанта. Забавлявате се! Това е армията, войнико. Известни са ти нарежданията на фелдмаршала. Но, сержанте, сержантът се приведе и вдигна захвърлената ютия, след като разгледа дъното й, той хвърли поглед към лицето на войника. Искаш ли да имаш симетричен белек? Кучката ме удари по лицето, процеди хитло. А аз ще те ударя по задника, ако още веднъж те заваря да опитваш да изнасилиш адрански гражданин. Сержантът посочи към него с цигарата си. Тук не ти е гурла. Ще докладвам на капитана и сумтя хитло. Сержантът свира мене. Не го предизвиквай. Хитло, Обади се един от останалите войници. Простете, сержанте, той е нов в ротата. Тогава го дръжте по рече сержантът. Той може да е нов, но вие двамата нямате оправдание. Той помогна на Гани да се изправи, сетне отдаде чест към Нила. Госпожице, търсим сина на херцоки Алдамис. Гани погледна към Нила. Личеше, че говернантката е ужасена. Той беше степ, рече Гани. Нила си наложи спокойно да посрещне погледа на синьокия сержант. Току-що го сложих да си легне. Вървете да го намерите, обърна се сержантът към войниците си. Четиримата побързаха да напуснат кухнята. Самият той не последва примера им, а бавно се огледа. Нямаше го в леглото. Той има навика да броди из къщата, отвърна Нила. Сигурно е бил оплашен от шума. Какво става? Случващото се не беше инцидент тези войници отлично знаеха в чий дом се намират. Сержантът бе споменал за някакъв фелдмаршал. Фадро имаше един единствен човек с подобно звание – фелдмаршал Тамас. Херцог Елдаминс и неговите близки са арестувани по обвинение в измяна, обясни сержантът. Гани пребледня, готова да припадне. Стомахът на Нила се сви. Измяна. Подобно обвинение можеше да доведе до разпитването на целия персонал – тя бе чувала за един ерцхерцог, племенник на Железния крал, замислял преврат. Ерцхерцогът бил изпратен на гилотината, заедно с всичките си близки и слуги. «Вие сте свободна», каза сержантът. «Ние се интересуваме единствено от херцога и неговите близки. Навъсено, той пристъпи към легена. Ще трябва да си намерите нова работа». В действителност най-добре би било да напуснете града поне за няколко дни. Военният отново захапа цигарата и повдигна чифт панталони от легена. Олем! Сержантът се обърна към повикалия го войник. Намериха ли момчето? Попита Олем, забравил легена. Не! Фелдмаршалът е наредил да се явиш при него. Специално на мен! Усъмни се сержантът. Веднага докладвай на командир Сабон. Отивам, рече Олем и загаси цигарата си върху кухненската маса. Вие дръжте хитло потоко, не му позволявайте да се занаси с жените. Ако трябва да напълните ръцете на момчетата с плячка, сторете го. Но нали имаме нареждане да не? Момчетата така или иначе ще нарушат някои от заповедите. По-добре това да са онези нареждания, заради които няма да ги обесят. Разбрах. Олем хвърли един последен поглед към кухнята. Съберете ценностите си и си вървете, рече той, Херцогът повече няма да се върне. Сержантът отново отдаде чест към Нила и гани и излезе. «За това вземете каквото си искате, довърши неизреченото Нила». Гани и хвърли един бърз поглед, преди да изчезне в коридора. Миг по-късно гувернантката вече търчеше нагоре по стълбите. Нила извади ключа на економа от скривалището му над камината и отключи шкафчето с сребърните прибори. Общата стойност на вещите, които тя бе под матрака си, възлизаше на нищожен процент от тази на ценностите, които нахвърляше в един зеблен чувал. Парачката изчака да се убеди, че войнишките гласове са затихнали, преди да извади Яков от легена. Тя му помогна да съблече нощната си риза и му подаде чифт мръсни панталони и ризата на един от пажовете. Дрехите му бяха малко големи, но пак щяха да свършат работа. Какво ще правим? Попита Яков. Ще те заведем на сигурно място. Ами госпожица гани. Мислят, че тя повече няма да се върне. Ами мама и тате. Не знае, каза Нила, те биха искали да дойдеш с мен. Тя загреба шепа и стинала пепел от огнището и я размеси с няколко капки вода. Стой мирен, заръча слугинята и се заеда замърсява лицето и косите му. След това го хвана за ръката и с нарамения чувал се отправи към задния вход. В двора стояха двама войници. Нила се отправи към тях със сведена глава. Чия е това дете? попита единият. Мое? отвърна Нила. Войникът повдигна брадичката на Яков. Не прилича на херцогски син. Да ги задържим ли, докато намерим момчето? каза другият. Сержант Толем каза, че сме свободни да си вървим рече Нила. Върви тогава, разреши войникът, и без теб си имаме достатъчно работа. Глава четвърта. Адамат се прибра с карета, като закучияш послужи един от войниците на Тамас. Пътуването беше дълго, сред притихналите улички на нощен адро тревогите на инспектора придобиваха още по-голяма яснота. Страшно му се искаше да пристигне по-бързо. Но желанието му по никакъв начин не промени скоростта на каретата източното небе бе започнало да изсветлява по времето, когато той най-сетне се озова пред входната си врата. Той прекоси двора припряно, изпусна ключовете си веднъж, едва при отключването можа да си поеме дъх. Отвъд прага Адамат се опита да си припомни, че през живота си е виждал и по-лоши неща. Случващото се сега не можеше да надмине бунтовете в Октерзен. В бързината си той полуизрита вратата и се затича към втория етаж, Прескачайки по две стъпала. Там започна да удря по всички врати, а когато достигна собствената си спалня, нейната врата блъсна широко. Съпругата му повдигна глава от възглавницата и примижа на среща му. Сенките на лампата трептяха по лицето й, обгърнати от ореол тъмна, къдрава коса. Колко е часът? попита Фая. Някъде около пет, отвърна Адамат. Той усили пламъка на лампата и отметна завесите. Ставай! Отиваш в дома ни в Офендейл. Фая притисна завивките до гърдите си. Какво те е прихванало? Каква къща в Офендейл? Онази, която закупихме, когато постъпих на служба. За да имате ти и децата убежище. Фая приседна. Мислех, че отдавна сме я продали. Адамат, какво става? В гласа й започваше да звучи притеснение заради Лоренови ли е? Или някакъв нов случай? Лоренови го бяха наели да провери миналото на ухажора на най-малката им дъщеря. Нещата бяха приключили зле, защото Адамат бе разкрил неприятни неща. Не, не е заради тях. Става дума за нещо много по-значимо. Дочул стъпки. Той се обърна. Астрид, най-малката им дъщеря, стискаше плюшено куче под мишницата си. Тя беше облечена в нощница и бе нахлузила едни стари чехли на майка си. В смътната светлина приличаше на нейно умалено копие. Мила, върви да си вземеш палтото, каза баща и в отговор на сънения и поглед, отиваш на кратко пътешествие. Трябва ли да се преоблека? Попита Астрид. Адамат се насили да се усмихне. Не, миличка, облечи палтото направо върху нощницата, защото заминаваш скоро но не забравяй да се обуеш. Момичето се усмихна и пое обратно, отвеждайки играчката със себе си. Нейните братя и сестри също започнали да изникват от стаите си и я изгледаха странно. Йосип, обърна се Адамът към най-големия си син, помогни на братята и сестрите си да се приготвят. Нека си вземат багаж за няколко седмици. Йосип, отговорен младеж, току-що навършил 16-та си година – в момента се възползваше от полагаща му се вакансия. Той нервно потърка пръстена си, подарък от бащата на Адамат и зачака обяснение. Когато въпросното не последва, юношета кимна и веднага се заеда организира мълчуганите. Добро момче! Адамат отново се обърна към Фая, която седеше на ръба на леглото и прокарваше пръсти през косите си. Надявам се да имаш добро обяснение. Рече тя, какво е станало. Има ли опасност за децата? За теб? За някаква нова задача ли става дума? Казах ти да престанеш да си вреш носа подир съпругите на благородниците. Адамат притвори очи. Аз съм следовател, мила. Чуждата работа е моя работа. Що се отнася до предишния ти въпрос? В града ще има бунт. Искам ти и децата да сте заминали до час, като предпазна мярка. Защо ще има бунт, проклета жена? какво ли не би дал за една покорна съпруга. Защото е имало преврат. Попладне Мануч ще се срещне с гилотината. Поне той получи известно удовлетворение от начина, по който челюста й е увисна. В следващия миг тя вече скачаше на крака и се отправяше към гардероба. За момент Адамат я проследи с поглед. Тялото й бе станало по-огловато, Остри лакти и сбръчка на кожа бяха заменили меките извивки и привлекателната заобленост. Годините след отеглянето му не бяха проявили милост към нея. Фая вече не притежаваше предишната си красота. Ала самията дамат нямаше основание да я съди. Нима той не бе започнал да оплешивява и да прилича на скелет? Дори мустаците му бяха започнали да проредяват. Той също не беше особено млад. И все пак. Той прехапа долната си устна. Проявата на изникналите в главата му мисли трябваше да бъде отложена за други, по-подходящи обстоятелства. Тя се обърна и забеляза погледа му. Ти също ще дойдеш с нас, нали? Не. След миг Фая попита. Защо? Адамат трябваше да излъже. Да й каже, че не може да изостави някакво предишно възложение. Защото аз също се замесих. Адамат. Защо? В името на ямите, той потисна усмивката си. Дори и на тези години Фая се разпалваше по същия начин. Не точно като заговорник. Тази нощ Фелдмаршал Тамас ме извика, за да ми възложи задача. Жената се наваси. Само той би посмял да детронира един крал. Хубаво! Престани да се хилиш, повикай карета и помогни на децата да се облекат. Тя махна с ръка. Хайде, върви! 20 минути по-късно Адамат гледаше как близките му се качват в копетата на две карети. Той плати на кучияшите и за момент дръпна жена си в страни. Ако бунтът започне да приближава, не се колебай да отведеш децата в Делив. Ще дойда да ви прибера, когато нещата се успокоят. Лицето на Фая, обичайно сурово, изразяващо неодобрение, отново бе придобило мекота. В този момент тя отново изглеждаше млада някогашната девойка, която с притеснение се разделяше със своя любим. Тя се приведе към него и нежно го целуна. Какво да каже на децата? Не ги лъжи, отвърна Адамат, те са достатъчно големи. Те ще се разтревожат. Особено Астрид. Ще се оправят. Фая преглътна. Не съм била в Офендейл от онази почивка, когато Астрид се роди. Къщата в добро състояние ли е? Да, ще ви бъде малко тясно, но пък уютно. И ще бъдете в безопасност. Спомняш ли си тайните ни фрази? В съседния град има поща. Ще пише на съди да ви носи писмата. Нужни ли са чак такива мерки? Попита Фая. Нали става дума за бунтове? Фелдмаршал Тамас е опасен човек. Аз. Той замълча, просто предпазна мярка. Пази се! Адамат отново целуна съпругата си след това се приведе във всяка от каретите, за да целуне всяко от девете си деца. А пред Астрид приклекна на пода, за да я погледне в очите. Ще заминете за няколко седмици. В града няма да е безопасно за деца. А ти защо няма да дойдеш? Попита момичето. Трябва да помогна отново да стане безопасен. Той си спомни онези тела, изваждани от канавката и неволно потръпна. Студено ли ти е? Попита Астрид. Адаматия помилва с пръст по бузата. Да, много е студено. За това ще се прибирам, преди да съм настинал. Желая ви леко пътуване. Той затвори вратата на каретата и остана на улицата, докато двете коли не изчезнаха зад ъгъла. Фая щеше да му липсва по много причини. Тя беше негова партньорка не само в личния, но и в служебния живот. Тя разполагаше с множество приятели и познати, от които умееше да се здобива с информация, недостъпна дори за опитния адамат. Инспекторът се отправи обратно към дома, но поспря за момент, защото различи движение от отсрещната страна на улицата. Млад мъж в дълго пълто се отдели от сенките и се отправи в противоположна на каретите посока. Той хвърли бърз поглед към Адамат, преди да ускори крачка. Адамат остана загледан в него, за да се убеди, че непознатият е почувствал погледа му. Несъмнено ставаше дума за един от главорезите на Палаги, а много скоро инспекторът щеше да получи вести и от самия си заемодател. Той се върна обратно в къщата, заключи вратата след себе си и се отправи към кабинета си. Там приготви хартия за писма. Във време, когато светлината на слънцето вече докосваше прозорците на кабинета, издигнало се над планините, Адамат съставяше последното писмо. В този момент ръката го болеше от писане, а от свеща му бе останала нищожна огарка. Той се прозина и си позволи за момент да отпусне ума си. В този миг дочу метално стържене. Мъжът изсипа писмата в едно от чекмеджетата на бюрото и го заключи, след което взе бастуна си и с завъртане в противоположни посоки отключи скритото острие. Подир това безшумно за пристъпва, заслушан. Той достигна страничната врата, отвеждаща до дворчето между неговата и съседната къща. До тази градина, покрита с дървена решетка, можеше да се стигне както през този вход, така и през малък коридор между постройките, ограден от заключена порта. Адам Атряско отвори вратата, стиснал бастуна си. Насреща му стояха трима непознати. Двама от тях носеха захабените палта и простовати шапки на улични работници. Коленете и ръкавите на единия работник бяха покрити с мазни петна. Най-вероятно той работеше като огняр. Вторият, опитвал се да насили ключалката, носеше прекалено широки дрехи, обичайната практика на престъпниците, опитващи се да станат трудни за описване. Третият мъж носеше скъпи дрехи, сив балтон над черна жилетка. Блясъкът на обувките му подканяше човек да ги използва като огледало, докато си мие зъбите. Коленичилият се взираше глупаво в Адамат. След като ще вдигате толкова шум, направо да бяхте почукали на вратата, рече инспекторът. С въздишка той отпусна бастуна и се обърна към най-добре облечение. Защо си дошъл? Палаги. Палаги изглеждаше изненадан от появата му. Той намести очилцата си, чието кръгли стъкла бяха по-склонни да почиват сред пълничките му бузи, отколкото върху носа. Той имаше особен вид – човек, който би бил по-подходящ за циркова изява. Шкембето му преливаше над колана, а в същото време крайниците му бяха клечави. Тази несъразмерност му придаваше вида на огромно гюле, към което някой е прикрепил пръчици. Палагий беше отдавнашен бандит, притежаващ достатъчно безкруполност, за да се издигне до законен бизнес, но не и достатъчно интелигентност, за да загърби тъмното си минало. Подобаващо за един банкер. Адамат веднага си припомни досието му. Говореше се, че си изфирясал от града, обясни Палаги. Искаш да кажеш, че онзи Мелес, който през последните две седмици виси край дома ми, ти е подшушнал това. Имам си причина да те държа по око, той изглеждаше раздразнен, че длъжникът му не е избягал. Адамат отново въздъхна и загледа как Палаги изкърца с зъби. Банкерът мразеше, когато не го вземаха сериозно. В това отношение той по нищо не бе променил някогашната си личност на лихвар. аз имам още два месеца, през които да ти си издължа. Няма абсолютно никакъв начин, по който да събереш 70 000 крана за два месеца. И когато научих, че семейството ти напуска града посред нощ, реших, че си избрал да постъпиш като страхливец и да избягаш. Бъди внимателен, кого наричаш страхливец, предупреди Адамат и отново извъртя бастуна в ръцете си. Палаги и трепна, но само за момент. Още си спомням последния бой, който отнесох от теб. Но ти вече не си защитен от полицията. Сега ти си същият като нас. При тези обстоятелства не е трябвало да вземаш заем от мен. И той се засмя. Звукът бе дразнещ. Сега беше ред на Адамат да скърца с зъби. Той бе взел заем не от Палаги, а от банката на свой приятел. Уви, въпросният приятел се бе проявил като недостоен за оказаното доверие продавайки заема на Палаги срещу 150% компенсация. Палаги, съответно, бе отруил лихвите и просто бе зачакал новият издателски бизнес на Адамат да се провали. Както и се беше случило. Неканеният гост обърса сълзица на веселие и сумтя. Когато научих, че един от най-големите ми частни длъжници е изпратил близките си два месеца преди крайния срок, реших да проверя лично. И да се опиташ да проникнеш в къщата му. Рече Адамат: Не можеш да ме изхвърлиш преди да съм просрочил. Може би съм станал прекалено алчен, подсмихна се палаги. Във всеки случай ще трябва да зная къде са близките ти, за да мога да ги наглеждам. Адамат отвърна през зъби. Гостуват при братовчет ми. Източно от Наглежда Наглеждай колкото си щеш. Определено ще го сторя. Палагий се накани да си върви но неочаквано се обърна отново. Как се казваше най-малката ти дъщеря? Мисля да накарам някой от момчетата да я доведе обратно. Просто в случай, че ти хрумне да скочиш на някой от новите парни кораби и да се отправиш към фатраста. Палаги имаше достатъчно време да трепне, но не и да се отдръпне, преди бастунът на Адамат да се стовари върху рамото му. Банкерът възкликна от болка и залитна назад. В следващия миг огнярят удари Адамат в стомаха. Инспекторът се преви. не бе очаквал някой от останалите двама да реагира толкова бързо и с такава сила. Той едва не изтърва бастуна си и смъка се задържа на крака. Ще се оплача в полицията. Заплаши палаги. Хайде, върви, изхриптя Адамат, все още имам приятели там. Със смях ще те изхвърлят на улицата. Той събра достатъчно сили, за да се надигне и да затръшне вратата, ела пак след два месеца. Инспекторът заключи и плъзна резето, след това с несигурни крачки се върна в кабинета. Заради този удар го очакваше най-малко седмица проблеми с храносмилането. Дано поне нямаше кървене. Адамат трябваше да поседи неподвижно няколко минути, преди да извади писмата си и да излезе навън. На улицата напрежението се усещаше. Той искаше да го припише на задаващия се конфликт, който бе неизбежен, революцията, която щеше да последва, след като Мануч бъдеше обявен за мъртъв. Дано Тамас успееше да овладее ситуацията. Ала това напрежение бе по-вероятно заради усилващото се главоболие и болката в стомаха. Близо до почтенската служба Адамат поспря на един ъгъл, за да си поеме дъх. В унеса си той бе вървял прекалено бързо, Потикван от някакво загатване за заплаха. Вестоносче на не повече от 10 притича край него. То спря на съседния ъгъл и важно си дъх, преди да отметне глава и да започне да крещи. Краят на Мануч. Кралят рухна. Мануч ще бъде обезглавен, попладне. Подир това хлапакът вече търчеше към следващия ъгъл. Адамат се отърси от смайването си и се огледа. Останалите минувачи също се затрудняваха да се отърват от вцепенението си. Той знаеше, че мануче е свален. С очите си бе видял кръвта на кралските кабалисти по униформата на Тамас. Ала чута по подобен начин, веста накара ръцете му да затреперят. Кралят бе рухнал. Настъпваше принудителна промяна, която щеше да принуди и хората към избор. Първоначалният шок започваше да отминава. Настъпи объркване защото мнозина от минувачите тръгваха в различна посока. Една карета направи рязък за война сред улицата. Кочияшът и не бе видял момиченцето, продаващо цветя. Адамат се затича, грабна го за ръката и го издърпа точно преди детето да бъде стъпкано. Цветята му се разпиляха. Един от минувачите блъсна друг в бързането си и изблъскан в отговор се озова на земята. Единствено бързата поява на полицая и неговата палка предотврати сериозно сбиване. Адамат помогна на момиченцето да събере светята си и въздъхна, когато то побягна. Започваше се. Той сведе глава и продължи към пощата. Глава пета. Балконът, на който стоеше Тамас, се издигаше шест етажа над огромния градски площад кралската градина и предоставяше отлична гледка към збиращата се тълпа. Хрътките на фелдмаршала дремеха в краката му, без да осъзнават важността на настоящия ден. Единствено стопанинът им го почиташе. Той носеше церемониална тъмносиня униформа с златни полети и златни копчета, всяко във формата на барутно буре. Яката и маншетите на униформата му бяха изработени от червено кадифе, коланът бе изработен от черна кожа. По настояване на адютантите бе закачил и медалите си, златни, сребърни и виолетови медали в различна големина, връчени му от шестима владетели. Дворогата шапка почиваше под мишницата му. Слънцето едва бе се надигнало над покривите на Адопещ, но Тамас преценяваше, че под краката му са се събрали поне 15 000 души и наблюдават построяването на подиума с гилотините. Говореше се, че кралската градина е в състояние да побере 400 000 души, половината от населението на Адопещ. Днес те щяха да узнаят дали това е така. Погледът му се насочи отвъд към кулата, която се врязваше като шип в утринното небе. Тази кула се наричаше Черния зъб и бе построена от бащата на Мануч, Железния крал, да служи като затвор на най-опасните врагове на кралството и като предупреждение за останалите. Тази постройка бе три пъти по-висока от най-високата сграда в Адопещ и също тъй превъзхождаща в грозотата си. Черният зъб приличаше на базалтов нокът, остатък от ужасяващите времена преди Крезимир. В настоящия момент грозната кула приотяваше близо 600 благородници, техните съпруги и най-големи синове, а също и 500 от придворните, на които не можеше да си има доверие. Когато Тамас затвореше очи, можеше да чуе стенанията им. Благородниците знаеха какво ги очаква. Още от преди един век бяха знаели. Той отмести поглед от града, когато вратата зад гърба му штракна. На балкона пристъпи войник. Синята му униформа имаше същия оттенък като тази на Тамас, само че на неговата якичка стоеше триъгълникът на сержант, а по ивиците на гърдите му личеше, че е прекарал 10 години в служба. Войникът беше в средата на 30-те. Той имаше кестенява брада, макар устава да забраняваше и къса коса. Тамас му кимна сержант Олем, сър, разрешете да доложа. Свободно, сержант, рече Тамас, запознат ли си с задълженията, които ще се изискват от теб? Телохранител, отвърна Олем, момче за всичко. Каквото ви скимне да ми възложите. С уважение, сър. Предполагам, че това са били думите на Сабон. Та е вярно, сър. Тамас потисна усмивката си. Този човек можеше и да му хареса, макар и да беше прекалено нездържан в приказките си. Тънка ивица син Дим се издигаше и зад Олем. Войнико, защо гърбът ти гори? Съвсем не гори, сър. Тогава какъв е този Дим? Цигарата ми, сър. Цигара? Това е последната мода. Съвсем фино нарязан тютюн, наполовина по-ефтин. Тютюна го доставят от фатраста, а цигарите си ги свивам сам. Звучиш сякаш им правиш реклама. С зачатък на раздразнение отбеляза Тамас. Братовчед ми е търговец на Тютюн, сър. Защо криеш цигарата зад гърба си? Олем свира мене. Вие сте въздържател, сър. Известно е, че не пушите. Тогава защо криеш цигарата? Изчаквам да се обърнете отново, за да си дръпна, сър. Поне този бе честен. Веднъж наредих да наложат с един сержант, който си позволи да пуши в палатката ми. Какво те кара да мислиш, че с теб ще се отнасям по различен начин? Това се бе случило преди 25 години. Тамас едва не бе разжалван. Защото ще очаквате от мен да ви пазя, сър, отвърна Олем. Логично е, че няма да наредите да бият човека, от когото ще очаквате да пази живота ви. Разбирам, рече Тамас. Олем бе отвърнал напълно сериозно. Тамас реши, че този човек наистина му допада. За момент двамата се изучаваха един друг. Фелдмаршалът отново се загледа във виещия се и зад сержанта Дим. Миризмата не беше много неприятна, по-слаба от тази на пура, макар и неоханна като Тютюн за лула. Долавеше се лек ментов полах. Ще ме вземете ли, сър? Попита Олем. Наистина ли не се нуждаеш от сън? Олем се потупа по средата на челото. Аз съм чудак. Сър, семейна черта ми е. Баща ми можеше да надушва лъжците отдалече. Братовчет ми може да погълне повече храна от стотина мъже, а може и седмици наред да не кусва нищо. А на мен не ми трябва сън. Дори имам и третото око. Чудаците се считаха за най-слаби сред притежателите на магически способности. Най-често техните особености се проявяваха под формата на конкретен талант, в някои случаи особено силно. Мнозина твърдяха, че са чудаци, но само онези, които притежаваха трето око, способността да виждат магията и служещите си с нея, бяха истински чудаци. Как така никой не те е взел за телохранител до този момент? Простете, сър. Сталант като твоят, ти би могъл да работиш за някой херцог в Кес и за седмица да изкарваш повече от цяла година войнишка заплата. Или би могъл да се присъединиш към крилете на Адом. От морето ми се гади, обясни Олем. Това ли е причината? Богаташите очакват да водят пазачи със себе си и в морето. На борда аз съм безполезен. Значи ще ме пазиш, докато стоя на сушата. Те е вярно, сър. Тамас отново замълча замислено. Олем бе известен сред войниците и доста харесван. Умееше да стреля, да се боксира, да язди, да играе карти и билярд. Всички го обичаха. В досието си ти имаш една черна точка, рече фелдмаршалът. Веднъж си ударил един на барон в лицето. Струшил си му челюста. Разкажи ми за този случай. Олем скриви лице. Официално, сър, аз го изблъсквах от пътя на препускаща карета. Спасих му живота. Половината ми рота видя. Изблъскал си го с песника си. Тъй е вярно, а не официалната версия. Той беше кретен застреля ми кучето, защото било подплашило коня му. А ако аз някога имам основание да застрелям кучето ти, ще ви ударя по лицето. Поне си честен. Наед си. С облегчен вид Олен премести ръце, пъхна цигарата в устата си и дръпна жадно. От ноздрите му се понесе дим. Скоро щеше да угасне, обясни той. Разбирам. Предполагам, че ще съжалявам за решението си. Нищо подобно, сър. Но някой е дошъл да ви види. Тамас също бе различил движение. Време е, рече фелдмаршалът. Той пристъпи към балконската врата и спря. Кучетата се надигнаха и започнаха да се въртят около нозете му. Простете, сър, попита Олем, забелязал погледа му. От теб ще се очаква и да ми отваряш вратата. Да, простете, сър, ще ми трябва известно време да привикна. И на мен също, отвърна Тамас. Олем задържа вратата отворена. Хрътките побързаха да влязат първи, прилепили му цуни към пода. Стаята бе почти тиха, въпреки долитащите от към площада гласове. Прекаралият безсънни дни Тамас намираше тишината за успокояваща. Той се намираше в кабинет, ако това огромно помещение заслужаваше да се нарича така. Повечето градски къщи биха се побрали вътре. До неодавна този кабинет бе принадлежал на краля. Спокойно място, където владетелят да се образова или да размишлява над предложенията на своите сановници. И подобно на всички останали обстоятелства, изискващи мисъл и пари за кралството, кабинетът бе останал неизползван по време на цялото управление на Мануч, макар че кралят го бе преотстъпил на любимата си наложница за известно време миналата година преди сановниците му да научат. Рикар Тамблар стоеше край маса с закуски и подбираше най-добрите сладкиши. Дори редеещата коса не го загрозяваше, а бръчките в крайчетата на устата му проистичаха от прекалено често усмихване. Той носеше скъп костюм, изработен от кожата на някакво горландско животно, а брадата си носеше дълга, по фатрастански. Шапка и бастун в същия скъп стил почиваха край вратата. Рикар контролираше единствения работнически съюз в Адопещ и представляваше негласен председател на кръга от съзаклятници. Той беше единственият от тях, чиято компания не омръзваше на Тамас след повече от няколко минути. Хруш и Кикот останаха да се въртят около него, докато той не им даде по един сладкиш. Кучетата се оттеглиха край един от диваните, отнасяйки плячката си. Тамас въздъхна. Той не обичаше, когато други хора хранеха кучетата му, това разстройваше стомасите им. Добър апетит, подкани го Тамас. Ликар се усмихна насреща му. Ще се възползвам от поканата. Той напъха една хапка в устата си и продължи. Ето, че ти успя, старче. Още не мога да повярвам, но ти успя. Още не, изтъкна Тамас. Екзекуциите трябва да бъдат изпълнени, редът трябва да бъде възстановен. Ще има роялисти, освен това, все още ми предстои да се разправя с Кес. И с управлението на страната, добави Рикар. За свой късмет последното мога да оставя на съвета. Тамблар под бели очи. Да, за твой късмет. Мразя да работя с останалите. Ще се нуждаем от твоето присъствие, за да не скочим да си извиваме вратовете. Подкрепям, отбеляза Ондраус. Управителят влезе с бавни крачки, стиснал бастуна си в едната ръка, а в другата понесъл дебела счетоводна книга. Той прекуси кабинета и подхвърли книгата върху бюрото на краля, а сам тежко се отпусна в креслото. Тамас потисна възражението си. Ондраус разтвори книгата. Фелдмаршалът можеше да се закълне, че е видял от страниците да се издига прах. Книгата бе много стара. Златна нишка бе изписала някаква дума на Староделивски върху курицата. Най-вероятно нещо, свързано с пари. Самите страници изглеждаха почти черни. по взиране показваше, че те са изпълнени с дребни букви и цифри, достатъчно дребни, за да оправдаят използването на увеличително стъкло. Кралската хазна е празна, оповести Ондрус. От джоба си той измъкна лупа и я постави върху страницата. Рикар се задави с сладкише си. Тамас остана втренчен в щитоводителя. Как така? Последният път, когато получих достъп до тази книга, беше по времето на Железния крал, обясни Ондраус, сочейки към Масивния том, вътре са записани всички транзакции, извършени в името на короната за последните 100 години, до последната крана. Личните счетоводители на Мануч не допускаха на друг да надзърне вътре, но поне трябва да им се признае, че са завеждали сметките прилежно. И според тези сметки, Кралската съкровищница е празна. Тамас трябваше да свие и умрук, за да успокои треперенето на ръцете си. Как щеше да плати на войниците си? Как щеше да нахрани бедните и да продължи да плаща на полицията? Той се нуждаеше от стотици милиони. Бе се надявал, че в хазната ще се намерят поне десетки. Данъци, рече Ондраус, затваряйки тежко курицата. За начало ще трябва да повишим данъците. Не, каза Тамас, ти сам знаеш, че това не е вариант. Ако заменим Мануч с още по-високи данъци и по-голям контрол, след по-малко от година нашите глави ще се търкалят край гилотините. Защо да повишаваме данъците? Попита влизащият архидиоцел Шерлемунд, развял моравата си роба. Той беше висок и атлетичен, запазил силата на младостта си и в средната си възраст. Архидиоцелът имаше главато лице, кафяви очи и гладко избръснати бузи. На главата му почиваше позлатено кепе. Пръстените му съдържаха достатъчно злато и скъпоценни камъни, за да закупят десетина имения. Но в това нямаше нищо необичайно за един архидиоцел от църквата на Крезимир. Виждам, че си облякал целия си гардероб, отбеляза Рикар. Шарлемунд, Тамас кимна към новодошлия. Архидиоцелът и сумтя. Аз съм човек на светото въже, рече той, има си начин към който хората трябва да се обръщат към мен. Ваше високо преосвещенство! Сваляйки въображаема шапка от главата си, Рикар се поклони до земи. Не очаквам от човек като теб да разбере, отвърна му свещенослужителят. Бих те предизвикал на дуел, но ти си прекалено голям страхливец. Имам си хора, които да изпращам вместо себе си, отвърна Рикар. Но в погледа му се долавяше известен страх преди да приеме настоящата си длъжност, архидиоцелът бе се славил като най-добър фехтовчик в целите девет държави. Дори и сега той имаше навика да предизвиква хора на дуел и, макар и свещенослужител, безжалостно да разпорва червата им. И Моти обърна се Тамас към управителя, след като благородниците и техните наследници ще вкусят острието на гилотината. Ние притежаваме половин адро предполагам, че това възложение ще ти се хареса, Ондрюс. Започни да разпродаваш имотите. Бавно, но достатъчно бързо, за да финансираме проектите си. Продавай на чужденци, ако се налага, но събери пари. Ме планове за тези имоти, отбеляза Архидиоцелът. Да и? Какво става с имотите? Тамас въздъхна. Леди Винцеслав задала този въпрос, спокойно можеше да съперничи на Архидиоцела по пищност на одеждата си. Тя беше жена на около 50 си стънчени скули, тя с Наталия и скъпоценни обици. Тя притежаваше крилете на Адом, най-престижните наемници в света и бе родом от Адро. През последните месеци нейните наемници тайно биваха призовавани обратно, за да вземат участие в преврата. И Тамаз знаеше, че в скоро време той ще има отчаяна нужда от тяхната помощ. Следваха я двама. Едър, плешив мъж Фрасо, е внухът, изпратен от съдържателя и ректорът на Допещенски университет. По години ректорът се доближаваше до Ондраус, а потегло го надминаваше. Това беше причината още с влизането си той да се насочи към едно от креслата. С това и шестимата са заклятници на Тамас бяха на лице. Петимата мъже и жената помогнали му да подготви свалянето на Мануч. От тях щеше да зависи бъдещето на Адро. В името на ямите, Тамас, произнесе ректорът, докато бършеше челото си. Розов родилен белек обгръщаше долната лява половина на лицето му, докосвайки окото и устната. Той имаше брада, която подминаваше очертанията на белега. Това придаваше на учения особено варварски вид. Защо трябваше да избереш последния етаж? След още няколко години, когато костите ти започнат да се износват, ще се разкайваш за това си решение. Тамас кимна към тримата новодошли. Благодаря ви, че се отзовахте, додаде той, след като ги приветства. Евнухът се приближи до ъгъла и надникна през един от прозорците. Той се движеше с плавността на змьорка и ухаяше на южни подправки. Тамас не знаеше името му, знаеше само, че господарят на Евнуха, Съдържателя, най-силната фигура в подземния свят на Адопещ, никога не се явява лично на тези срещи или други срещи. Нямахме особен избор, рече евнухът. Неговият глас бе Тих, като дете, говорещо в църква, ти издърпа срещата. Това не е всичко. Обади се Шарлемунд. Гласът му прогърмя без нужда. Той се опитва да заграби имотите, които конфискувахме от благородниците. Тамас повдигна ръце, за да успокои изблика на развълнувани гласове. И остро изгледа архиди от села. Ние не сме се събрали тук, за да си поделяме адро. Процеди той. Целта ни е да го върнем на народа. Но кралската хазна е празна. Ако искаме да удържим някакво подобие на контрол през следващите няколко години, ще се нуждаем от пари. Твоите наемници ще получат земя, Херцогиню, а твоят профсъюз, Рикар, ще получи исканото. Никой няма да остане онеправдан. Църквата заслужава 15%. Тихо настоя архидиоцелът, загледан в ногтите си. В ямите да се проданиш, процеди Рикар. Тебе ще изпратя там отвърна свещенослужителят, пристъпвайки към Рикар. Едната му ръка се стрелна по тробата. Рикар отстъпи. Шерлемунд, високо каза Тамас. Архидиоцелът спря и се обърна към него. Църквата ще получи обичайните 15%. Това е цената на нашата подкрепа. Цената, повтори фелдмаршалът, мислех, че този преврат се ползва с подкрепата и защото Манучо оставя поданиците си да гинат от глад. Или защото облага църквата с данъци, за да издържа прищевките на своите куртизанки. Църквата ще получи 5%. Архиди от направи крачка към него. Как смеш! Тамас на свой ред пристъпи напред. Ръката му се придвижи към сабята, окачена на бедрото му. Хайде, предизвика име на дуел, подкани го Тамас, аз ще предпочита да бъде интересно и няма да избера пистолети. Архидиоцелът се поколеба. На лицето му изникна усмивчица. Ако те отстраня, страната ще рухне сред хаос, рече той, моето първо задължение е към Бога. След това идва отговорността ми към отечеството. Ще говоря с останалите архидиоцели и ще видя какво може да се направи. Свещенослужителят отпусна ръце и ги разпери в знак на примирение. Сама аз му се усмихна, макар и неискрено. Благодаря ти, рече Фелдмаршалът, отпуснал ръка върху дръжката на мече си. Щом в хазната няма пари, какво е харчил Мануч, обади се е внухът. Парите на църквата изръмжа Архидиоцелът. От Отчасти, поправи Ондраус, теглил е изключително високи заеми от множество банки из девете държави. Само на Кес дължим 100 милиона крана. Рикар подсвирна. Тамас се обърна към счетоводителя. Короната е на път да се търкулне в кошницата под гилотината. Когато започнеш да разпродаваш собствеността на благородниците, за начало погасявай задълженията към родните банки. След това, онези от съюзническите ни страни. Най-големият ни дълг е към Кес, свира мене Ондраус. Още по-добре. Нека да гният. Звукът на смях го накара да се обърне. Евнухът все още стоеше до прозореца, но си беше взел чаша охладена вода, в чието дъно се взираше. Твоята лична вражда с кес ще отведе всички ни на дравника, рече той. Не става дума за лична вражда, остро каза Тамас. Но и сам знаеше, че не може да заблуди присъстващите. Всички те знаеха за съпругата му. Във всички девет държави се знаеше. Въпреки това фелдмаршалът продължаваше да отрича. Този дълг обяснява защо Мануч с такова нетърпение искаше да продаде кралството си. Продължи той след кратко мълчание. Някой от вас че ли е споразумението? То предвижда ограничаване на работническите съюзи, каза Рикар. И обявява крилете на Адом за незаконни, добави Лейди Винцеслав. Някой от вас че ли е целият договор, а не само касаещите вас самите части? Седналият по-встрани ректор повдигна ръка. Останалите отбягваха да поглеждат Тамас в очите. Подписването му би означавало края на познатия ни адро. Продължи Тамас. Само формално не бихме се водили роби на Кес. Народът умира от глад, държавата страда под управлението на Мануч, а под управлението на Кес би страдала още повече. Това е причината да гилотинираме Мануч. Не защото кезианците бяха екзекутирали по същия начин съпругата на Тамас, без крал Мануч 12 да протестира дори формално. Ще кажеш ли нещо? Неочаквано се обади Лейди Винцеслав. На кого? Попитат аз. На тълпата. Трябва да говориш с хората. Техният владетел много скоро ще бъде екзекутиран. Те ще останат без водители. Трябва да знаят, че имат човек, на когото могат да се осланят да ги преведе през предстоящите трудни времена. През предстоящата война с Кес, която беше почти неизбежна. Не, отвърна Фелдмаршалът, днес няма да изнасям речи. Освен това, аз не заменям краля, вие шестимата заставате на негово място. Аз съм тук, за да защитя страната и да поддържам мира, докато вие създадете правителство. Все пак би било разумно да кажеш няколко думи, подкрепи я е ректорът. Белегът на бузата му потрепваше, за да запазиш мира. Тамас бавно огледа присъстващите. Точно сега народът иска кръв, а не думи. Години наред е искал кръв. Аз усещах тази им жажда. Самите вие също сте я усещали. Това бе причината да се обединим, за да свалим мънуч. Аз ще им дам кръв. Много кръв. Нека се напият до отврата. Тогава войниците ми ще ги насочат към Самаилския квартал, където те ще могат да ограбват домовете на благородниците, да насилват дъщерите им и да убиват по-малките им синове. След два дни ще потуша бунтовете. Ще бъдат отправени прокламации. С едната си ръка войниците ми ще потушават безредиците, а с другата ще раздават храна и дрехи на бедните. Така ще възстановя реда. Шестимата са заклятници мълчаливо се взираха в него. Лейди Винцеслав бе пребледняла, а Рикар последва примера на Евнуха и също започна да разглежда чашата си. Тамаз бе склонен да ги изчака да размислят. Нека преценят готовността му да защити страната си, нещата, на които той бе готов в името на справедливост и ред. Ти си опасен човек, отбеляза архидиоцелът. Очакваш, че ще успееш да овладееш тълпата, рече Евнухът. В гласа му се долавеше презрение. Тълпите не могат да бъдат овладявани, рече Тамас, но е възможно да бъдат насочвани. Аз съм готов да приема последиците. Ако имате възражения, изложете ги, но запомнете какво ви казах. Тези хора се нуждаят от кръв. Никой не се обади. След като изчака още няколко мига, Тамас продължи. Сега ни предстои да обсъдим още много неща. Той се настани въгъла където неговото участие се ограничаваше по-скоро до наблюдение, отколкото до приказки. А съзаклятниците обсъждаха в подробности делата от следващите месеци. Различните области трябваше да получат нови управители, да се пренапишат закони, да се заплати на работници. Предстоеше им дълъг и труден път. Докато слушаше, той повика кучетата си и отпусна ръце върху главите им. Отварянето на балконската врата го накара да осъзнае, че е започнал да задрямва. Време е, сър, каза Олем. Тамас се надигна, тръсна глава и се отправи към балкона, галантно задържайки вратата за леди Винцеслав. Съветниците излязоха на балкона. Гледката, която очакваше Тамас, се оказа достатъчна да секне дъха му. На площада под тях нямаше и едничко паве, което да личи сред насъбралата се тълпа, Хората стояха притиснати рамо до рамо, а малвенето на гласовете им се разливаше като вълна. Желаящите да присъстват не се бяха побрали на площада, а бяха изпълнили и околните пет улици. Събраното множество бе по-дълго от погледа. Сър, тактично го подкани Олем. Тамас отдели поглед от тълпата. Той се гордееше с репутацията си на човек, който рядко изпитва страх, а лавидът на събраните го накара да се чувства незначителен. За момент фелдмаршалът дори се усъмни в разсъдъка си. Никой не бе в състояние да окаже каквото и да било влияние върху подобна маса. Израженията на спътниците му издаваха същото удивление, дори сухият, циничен Ондраус стоеше безмълвен. Тамас намести шапката си, за да заслони очи от пладнешкото слънце и прокара ръка по бузата си. Той осъзна, че два поредни дни не се е бръснал, брадата му бе на бола неподобаваща гледка за един фелдмаршал в парадна униформа. Малвежът на тълпата бе спаднал до шепот. Тама трепна, когато осъзна, че всяко от тези лица е насочено към него. За първи път виждам подобна тълпа. Толкова нетърпелива, промърмори той, готово ли е всичко. Обърна се той към Олем. Те е вярно, сър. Тамас плъзна поглед по покривите на околните сгради. Неговите барутни магове и най-добри стрелци бяха заели позиции там, готови да открият огън в тълпата. Той се опита да си припомни лицето на привилегированата, неодавна покусила петима от маговете му. Възрастно лице, обградено от сивееща коса. Бръчици около очите, миришеща на прах роба. Дали тя щеше да се появи тук в опит да спаси краля? От небесния дворец видим на източния хоризонт, Таниел и наемниците бяха тръгнали по дирята й. Фелдмаршалът погледна към останалите на балкона. Интересно как ли щяха да реагират те, ако знаеха, че служат за примамка на една привилегирована. Той усещаше, че Олем е отворил третото си око и оглежда тълпата. «Подай сигнал!» – обърна се той към своя ординарец. Олем повдигна две червени знаменца и ги размаха двукратно. Портите на черната кула се разтвориха с стържене, което се чуваше от километър. Талпата отмести погледите си от Тамас и на огромни вълни раздвижване започна да се извръща в страни към отсрещния край на площада. Тамас се приведе напред. Сърцето му биеше оглушително. Конните войници първи се изляха от вратите на кулата, за да си проправят път през тълпата. Тамас различи лъскавото теме на Сабон в началото на колоната. Издаващ нареждания. Разгръщащият се кордон се вряза в тълпата и остави празнина. Последва го самотна затворническа кола. Тълпата зарева с единствен, оглушителен глас и се втурна напред. За момент Тамас се притесни, че Сабони хората му ще бъдат стъпкани. Дали изобщо кралят щеше да доживее да достигне гилотината? Тънката ивица, конници, устоя на натиска на тълпата и започна да напредва. Тъй, макар и бавно, затворническата кола спря пред гилотините, точно под балкона на Тамас. Дори след отминаването и войниците не бяха помръднали, оставяйки дълга виеща се дире през целия площад. Сега през този коридор крачеха благородници, първородните им синове и немалко съпруги. Без да се впечатлява от изисканите им дрехи, тълпата плюеше по тях и ги замереше с развалена храна. След днешния ден палачът ще може да се оттегли. Каза Олем. Развиващата се гледка изпълваше Тамас едновременно с възторг и отврата. Пред него се разгръщаше кулминацията на десетилетия подготовка. Той трепереше от вълнение и се тресеше от неувереност. Ако той трябваше да бъде запомнен само с една постъпка, тази щеше да бъде тя. От към булевард, кралица Флон, долетя суматоха. Пушка, нареди Тамас със свито гърло. Олем му подаде оръжие. Фишек, Тамас взе подадения му заряд и го разкъса с пръсти. Той доближи барута до езика си и веднага почувства парането му. Трябваше да се вкопчи в парапета по време на мига, през който целият му свят потръпваше. Фелдмаршалът стисна очи, а когато ги отвори, погледът му съзираше всичко с много по-голяма яснота. Той можеше да различи отделните косъмчета върху всяка от главите, намиращи се шест етажа под него, и да вижда по протежение на половин миля по булеварда. Драгони, рече той, цяла рота са. Драгоните носеха пишните униформи на кралски гвардейци и яздеха масивни бойни коне. Животните без усилие се врязваха в тълпата, тъпчейки жени и деца. Яздащите ги войници напредваха с изтеглени мечове и пистолети. Без да чака под кана, Олен повдигна едно от знаменцата си, завъртя го над главата си и го протегна към булеварда. Тамас видя как сред тълпата се раздвижват черни палта и се отправят във въпросната посока. Това бяха едрите бойци от прословутата планинска стража, доведени специално да удържат тълпата. Стрелците, разположени по постройките над булеварда, се извърнаха към приближаващите се драгуни. За момент Тамас погледна към Олем. Сабон бе препоръчал добър човек. Умел невъзмутим, дори когато кралските хилмани заплашваха най-важния момент от плановете им. Да не стрелят, докато не дам сигнал, каза Тамас. Знамето на Олен предаде нареждането му. Близо до площада драгуните започнаха да забавят ход. Тук тълпата бе прекалено гъста дори и за близо еднотонните животни. Още тела изчезнаха под подковите, защото нямаше къде да се отдръпнат. Струпаните започнаха да се извръщат към драгуните. Гвардейците престанаха да напредват. Нямаше как да продължат, освен да тръгнат по главите на тълпата. Въпреки това, те продължаваха да пришпорват конете си, а зад тях близки и приятели крещяха от гняв и отчаяно се опитваха да помогнат на ранените. Тогава първият гвардеец бе издърпан от седлото и изчезна на дъното на тълпата. Към останалите драгуни също посегнаха ръце, гвардейците панически започнаха да размахват саби. Изгърмя пистолет, много по-оглушителен бе отговорилият морев на тълпата. Един от хилманите успя да се задържи няколко минути, насочил коня си в широк кръг. Ала едно острие и четири подкови не можеха да удържат ожесточението на тълпата. Много скоро той също се присъедини към другарите си. Зад себе си Тамас чу смаян възклик. Лейди Винцеслав припадна. А над тълпата се издигна глава. Тя все още носеше шапка с перо, гвардейска шапка, но със сигурност бе лишена от тяло. От главата капеше кръв, докато биваше предавана от ръка на ръка. Последваха я още глави. Тамас си налагаше да гледа. Всичко това се случваше по негова воля. Заради Адро, заради народа, заради Ерика. Неприятен начин да си намериш смъртта, сър, отбеляза Олем и невъзмутимо дръпна от сигарата си. Той продължаваше да наблюдава тълпата, макар че и самият Шерлемунт се беше извърнал. Тамас бе склонен да се съгласи с него. Кралят и кралицата бяха отведени на платформата за екзекуции. Там имаше шест гилотини, край които палачите стояха мирно. Тамас трепна, когато къс кърваво месо зашлеви владетелката в лицето, оставяйки петно върху алабастровата и кожа и кремавата нощница. Жената припадна, свличайки се право върху дъските. Мануч не забеляза. Тама се извърна да проследи гвардейските глави. Те продължаваха да напредват сред тълпата, доближаващи гилотината. Кралят повдигна очи към Тамас и пипнешком извади от джоба си изцапано парче хартия. Той прочисти гърло и започна да чете, макар че надали друг, освен палача, чуваше думите му. Мануч се опита да повиши глас, в отговор на което ревът на тълпата също се усили. Накрая монархът притихна и остана неподвижен, когато палачът подръпна веригите му. Операторът на гилотината безцеремонно стовари юмрука си в тила му и го завлече под острието. Тамас реши, че владетелската двойка е извадила късмет да посрещне смъртта в безсъзнание. Отделената глава на Мануч падна в чакащата кошница, а бликналата кръв оплиска зяпачите, макар най-близките от тях да се намираха на 10 крачки. Докато първата гилотина биваше подготвена отново, кралицата бе наместена в съседната. Нейната глава се търколи сред дъжд от златисти кичури. Това ще отнеме цял ден, промърмори Рикар. Точно така, потвърди там аз и утрешния ден също. Казах ви, че ще дам на тълпата достатъчно кръв, за да се задави. Той погледна към Алената локва, която вече се растилаше под платформата и се промъкваше към нервните стъпала на зяпачите, камъните на площада ще ръждясат от кръв. С тези думи той огледа събраните за последно и се отдръпна от балкона. Привилегированата небе се появила. Това оставяше още един враг в неизвестност. Не. Не в неизвестност. Таниел щеше да я намери. Хората ще се разбунтуват, когато започнат да огладняват, продължи той, макар и без да е насочил думите си към конкретен събеседник. вечерния час ще наложим от утре. А междувременно съветвам всички ви да се държите на страна от улицата. Глава 6. Адаматна е кола, за да стигне до университета. Обичайно, пътуването не би отнело дълго време, ако не беше обстоятелството, че цял Адопещ се бе отправил към средата на града, докато университетът се намираше в покрайнините. За сметка на това, когато достигнаха Киркамшир, минувачи почти не се срещаха. Кампусът бе необичайно тих. Всички се бяха стекли, за да видят екзекуцията. Най-вероятно Тамас бе разпратил най-бързите си конници, за да предупреди на време всички жители на града за предстоящата екзекуция. Рискован ход. Но хората щяха да го харесат. Адамат също го харесваше. Той се надяваше единствено, че идиотът, от когото днес щяха да се отърват, няма да бъде заменен с тиранин. Някакво далечно шуме не достигна до слуха му. Най-вероятно това бе ревът на близо милион гласове, съзрели смърта на своя владетел. Оплечкосването на града щеше да последва много скоро, когато зяпачите започнаха да се разотиват и осъзнаеха, че всички са оставили домовете и магазините си без надзор. А в последвалите бунтове брат щеше да се изправи срещу брата. Адамат се надяваше, че ще се е прибрал преди това. Той подмина солариума и библиотеката, насочен към главната административна сграда. Стъпките му отекваха из празната градина и по стъпалата. Навърха на стълбището той установи, че вратите от масивен дъб са отключени. Никой не го спря, когато пое по коридора. В един миг той сам забави ход, за да разгледа портрета на настоящия ректор. Дори като млад ректорът не бе могъл да се похвали с красота, не и с подобно петно, скриващо половината му лице. Но се говореше, че той е ненадминат учен. Адамат подмина кабинета му и спря пред следващата врата. Тя беше малка, притворена с парче дърво, а намиращото се отвъд помещение спокойно можеше да представлява килер. От вътрешността му долиташе скърцането на паро. Инспекторът почука двукратно и пристъпи вътре. Мъж с младежки вид седеше зад бюрото в единия ъгъл на стаята. При секретаря на ректора човек би очаквал да завари хаос, ала тук всяко къще хартия се намираше на мястото си, а прахта биваше забърсвана ежедневно. Посетителят се усмихна. Някои неща не се променяха. Адамат. Каква изненада, рече Ускан. Той застопори парото в поставката и дъхна върху мастилото, преди да отмести листа, каква приятна изненада. Радвам се, че те намирам тук, Ускан, отвърна Адамат, а не на мястото на екзекуцията. За момент по лицето на надигащия се Ускан пробяга сянка. Той заобиколи бюрото си и протегна десница към посетителя. Една от моите помощнички притежава изключително красноречиво перо. Заръчах и да запише всичко, той скриви лице, а аз си имам работа. За какво ми е да гледам екзекуции? Адамато глеждаше приятеля си. Секретарят наистина изглеждаше млад. Никой не би му дал 45-те години, на които беше в действителност. А чертите му издаваха човек, който често чете на прекалено слаба светлина. Това е събитието на века, отвърна инспекторът. На хилядолетието, поправи Ускън. Той се върна зад бюрото си и подкани посетителя да се настани на единствения друг стол в кабинета. До този момент в никоя от девете държави не е бил детрониран владетел. Нито веднъж за цялото време от основаването им от Крезимир и неговите братя и сестри. Дори не зная какво да кажа, Секретарят махна с ръка, прогонвайки притесненото си изражение. Как е Фая? За щастие тя и децата са в провинцията. Късмет! Да, сега приятелят му се оживи. А как вървят нещата с печатарската преса? От толкова време съм затънал в работа, че буквално не намирах време да ти пиша. Сигурно е много вълнуващо. Първата парна преса Фадро. Ти не си ли чул? Навъси се Адамат. Другият поклати глава. Тя експлодира. Ускан се вторачи на среща му. Не говориш сериозно. Взрива уби един помощник и сри на половината сграда. Бях излязал да изпия чаша чай, а когато се върнах. Адама тряско раздалечи длани. До тук с печатница Адама ти съдружи. Но ти си бил застрахован. Да, бях, но отказаха да ми платят. Аз ги осъдих. А те откриха, че ще им излезе по-ефтино да платят на магистрата, отколкото да платят на мен. Остата на Ускан продължаваше да потрепва. Не мога да повярвам. Това начинание гарантирано щеше да те направи и богат, и известен. По това време ти щеше да си станал заможен човек. Ето, точно днес четох, че само в рамките на изминалите 6 месеца в Адопещ са били отворени 11 книжарници. Четенето става много модерно. Поезия, романи, хроники. Индустрията процъфтява. Да, продължава и да сипваш сол в раната. Съжалявам, Адамат, трепна секретарят. Посетителят му махна с ръка. Случват се такива неща. Това беше преди цяла година. Пък и не съм дошъл, за да ти се оплаквам, а по работа. Пак ли някакво разследване? Поне това ти остана. Да, мога ли да помогна с нещо? Попита ускан. Надявам се, че няма да те затрудня. Бих искал да узная повече за престъпването на обета на Крезимир. И изобщо за въпросния обед. Ускан се облегна в креслото и се загледа към тавана. Звучи ми познато, обяви той след няколко мига. Много познато, но не мога да се сетя. Не всеки притежава памет като твоята. Секретарят се надигна, Ела. Двамата напуснаха административната сграда и се отправиха към библиотеката. Някой се беше досетил да заключи вратите й, но Ускан разполагаше със собствени ключове. Тамошният вестибюл представляваше място, където човек да окачи палтото си и да обърше обувки. Отвъд него се простираше обширно помещение, разделено на три нива. Навсякъде имаше стълбища и стълби, а масите бяха разпръснати произволно в края на лавиците или под прозорците. Надявам се, че имаш известна идея откъде да започнем, рече Адамат. За последно той беше посещавал библиотеката преди години, беше разбираемо, че е забравил колко е обширна, иначе ще ни отиде целият ден. Ускън уверено се отправи надясно към най-близкото стълбище. Мисля, че имам, но пак ще ни отнеме известно време. Неодавна колекцията ни бе обогатена, а и аз нямам възможност да прекарвам тук толкова дълго, колкото ми се иска. Но ти да не помислиш, че се оплаквам. Книгите все още са скъпи, но индустрията процъфтява. А една парна печатарска преса би смъкнала цената им допълнително. Адамат под бели очи. Приятелят му говореше добронамерено, а от думите му излизаше, че експлозията се е случила по вина на Адамат. Ускън броеше лавиците, за да открие необходимата. Той грабна стълба с колелца и я забута пред себе си. Гласът му отекна. По-рано и Леманският университет получаваше най-добрите постъпления, а общественият архив в Адопещ притежава двойно по-голяма от нашата колекция. Защо не си отишъл най-напред там? Адамът поспря, за да прокара пръсти по една кожена подвързия. Той харесваше библиотеките. Тези места бяха сухи и прашни, изпълнени с миризмата на хартия, уханието, което инспекторът асоциираше с знание. А за професия като неговата знанието беше от особено значение. Защото центърът на града е същински свинарник. Екзекуцията, забравили, по премигването на Ускан личеше, че той наистина е забравил. Ако не намерим нищо, върви в архива. Там са отлично организирани и имат талантливи библиотекари. Търси теология и история. Поне с това ще започна аз, той спря стълбата и започна да се катери. Адамато пря ръце на нея, за да я подпре. Старая се да не се занимавам с теология. Сухият смях на Ускан долетя три метра над него. Като всички ни, той замълча за момент. Странно. Какво има? Металната стълба издранча под тежеста на слизащия ускан. Книгите са изчезнали. Някой трябва да ги е взел. Само на преподавателите се разрешава да вземат книги от библиотеката, а в момента теологическият факултет представлява хаос. Той се състои от трима братя, които прекарват половината година в отпуск на по-топли места. Вече почти никой не изучава теология. Всички се интересуват от математика и наука. Факултетите по физика и химия сега са четворно по-големи, отколкото по времето, когато постъпвах на работа, секретарят погледна нагоре към липсващите книги. Съвсем ясно си спомням. Както и да е, да потърсим другаде. Адамът последва приятеля си до третия етаж. Книгите, които Ускан възнамеряваше да търси там, също бяха изчезнали. Двамата провериха на още две места преди домакинът да се облегне на една лавица и да обърше чело. Явно някой пише дисертацията си, оплака се той. Проклетите студенти по теология винаги вземат книгите. Те са малко, но за сметка на това изключително нахални. Мисляци, че даренията, давани от дядовците им, ги правят собственици на университета. Адамат се колебаеше каква част от разследването си да разкрие. Сами по себе си думите не представляваха голяма заплаха, но инспекторът предпочиташе да ограничи запознатите с проучването си. Нямаше смисъл да рискува да се показва като предател, преди Тамас да е укрепил властта си. Има ли тук някакви книги от периода на помрачаването? Чувал съм, че от този период има страшно много литература за Крезимир. Къде си чувал това? По-скоро съм го чел в един вестник преди три години. Ускън и сумтя вестниците са готови да отпечатат всяка глупост. Помрачаването наистина е било много религиозно време, но също така и тъмна епоха, лишена от знание. Крезимир и братята му изчезнали. Новите монархии били вкопчени в борба с предейте. Това са древна каста му гъщи привилегировани. Малко неща са оцелели от този период. Веднъж ректорът ми каза, че ако притежавахме дори половината знание от времето на Крезимир, дори и за обикновените хора би настъпил златен век. Следователно, търсим теология, история и магия. Ще успея да те направя библиотекар, отбеляза Ускан. Какво знаеш за магията? Философията на магията е едно от хобитата ми, макар самият аз да не притежавам мистичен талант. Но дядо ми е бил привилегирован. Целител – Секретарят замълча и с очакване погледна Адамат. Слушам те, подкани инспекторът. Ускън се на Васи. Целител. Най-рядко срещаните привилегировани. Дори изучаващите обща магия знаят това. Човешкото тяло е тъй сложно, че само един на всеки сто привилегировани умее да го възстановява дори частично. Следователно, той е бил рядко проявление. Много рядко, Адамат. Небеса, от човек с твоята склонност към детайлите бих очаквал тези неща да са ти известни. Нищо ли не знаеш за магията? В общи линии, призна Адамат. Той живееше в свят на улици, граждани и престъпници. Не му оставаше време за магии. Пък и те бяха нещо чуждо. На моменти той се натъкваше на някой и друг чудак. Но по-изявените прояви попадаха под юрисдикцията на кабалистите, с които инспекторът нямаше нищо общо. За магията знаеше само общи неща, запомнени от училище. Самият ти си чудак, рече Ускан, и имаш третото око. Да, но не виждам какво общо. И можеш да виждаш излъчването на всички неща, когато го отвориш и се взреш в онова, което привилегированите наричат отвъд. В днешно време Адама рядко отваряше третото си око. Усещането беше смущаващо. И все пак той действително си спомняше мекото сияние, обгръщащо всичко около него. В онези моменти светът придобиваше пастелни цветове. Да, привилегированите умеят да изменят отвъд. Всеки от техните пръсти се съотнася с един от елементите – огън, земя, въздух, вода и етер. Огънят не е елемент, рече Адамат. Той се проявява при изгаряне. Не ме прекъсвай. Това обяснение се смята за непълно предвид откритията от последното столетие, но за момента не разполагаме с по-добро. И тъй, всеки пръст съответства на един елемент и на влиянието на въпросния е привилегирован, като палецът е най-силен. Привилегированият използва силната си ръка, най-често дясната – за да призовава излъчванията на нещата отвъд. Веднъж изтеглени в нашия свят, с ръката си той ги насочва. А какъв е принципът на действие на барутната магия? Проклет да съм, ако зная. Привилегированите мразят барутните магове. По тази причина кабалистите се противят на изучаването им. И защо е тази ожесточена омраза? Адамат бе чувал, че повечето привилегировани са алергични към барут. Защото се страхуват. отвърно ускън. Повечето привилегировани не могат да насочват магиите си по-далеч от километър. А барутните магове са способни да стрелят от два пъти по-дълго разстояние. Кабалистите не обичат да се озовават в неблагоприятно положение. Освен това съм чувал, че докато всички неща, живи, мъртви и елементални, притежават своя излъчване отвъд, това не се отнася за барута. Нищо чудно че той изнервя привилегированите. Така, това е мястото. Ускан поспря пред поредната лавица. След кратък оглед той изтегли няколко книги и ги подаде на Адамат. Разместването породи облак прах. Само една липсва, рече Ускан, но и за нея знае къде е. В кабинета на ректора. Можем ли да я вземем? Ректорът отсъства, замина рано сутринта. А аз нямам ключ от кабинета му. Ще трябва да изчакаме, докато се върне. Двамата отнесоха книгите до една от масите, където се настаниха да проучват. Отваряйки първата книга, Адамат се навъси. Ускан, приятелят му въпросително повдигна глава. В следващия миг той вече скачаше на крака и заобикаляше масата. За пръв път Адамат виждаше подобна проява на пъргавина от секретаря. Какво? Кой, в името на ямите, е сторил това? Първите няколко страници от книгата липсваха, а десетки от следващите бяха частично зачеркнати, сякаш покрити с тъмно мастило. Ускън попиче лотоси си и започна неспокойно да крачи насам натам. Тези книги са безценни, рече той, кой би сторил подобно нещо. Адамат се приведе, за да разгледа книгата. Страниците й бяха изработени от велен, по-дебел от съвременната хартия и четири пъти по-здрав. Разкъсаният тръп бе леко потъмнял. Някой привилегирован, отвърна Адамат. Защо реши така? Инспекторът посочи към остатъците от откъснатите страници. Какво друго, освен магия, би могло да обгори страници, без да засегне останалите? Ускън отново започна да крачи. Привилегирован, крезимир, да ги порази. Точно те би трябвало да знаят колко е ценна една книга. Определено са знаели. Иначе цялата книга е щяла да бъде изгорена. Да разгледаме и останалите. И Адамат започна да разлиства следващите книги. Седем от общо единадесет имаха откъснати страници и зачеркнати пасажи. Към края на проверката Ускън кипеше от гняв. Само почакай да кажа на ректора. Той с голи ръце ще пребие всички привилегировани и Тамас екзекутира цялата им кабала. Ускън застина. Ноздрите му трепнаха. Устните му се смръщиха. Явно няма да има компенсация за стореното. Адамат поклати глава. Да се съсредоточим на това, с което разполагаме. Сред книгите те откриха 8 различни места, където зачеркнатият текст може би се отнасяше до обета на Крезимир. Ала буквите не подлежаха на разчитане. Последната книга, рече Адамат, онази в кабинета на ректора. Ускан, разсеяно се почеса по главата в служба на краля. Много известна творба. Тя изрежда задълженията на кралските кабалисти, длъжни да защитават владетелите на девете държави. Адамът приглади дрехата си. Да видим дали не е оставил вратата си отворена. Ускан върна книгите и леко се затича, за да догони приятеля си. Няма да е оставил отключена. Нека изчакаме, докато се върне. Ректорът цени уединението. Аз работя по случай, – отвърна инспекторът. Двамата се върнаха в административната сграда. Това не ти дава правото да тършуваш из хорските кабинети, рече Ускан, пък и както ти казах, вратата ще бъде заключена. Той се усмихна победоносно, когато вратата изтрака, но не се отмести под натиска на Адамат. Няма значение, рече инспекторът, докато приклякваше и измъкваше шперцовете, които носеше в бутуша си. Ускан го погледна изумено. Какво правиш? Не може да. Кога каза, че ще се върне ректорът? Някъде при вечер, отвърна секретарят, но в следващия момент осъзна грешката си. Трябваше да кажа, че ще се върне скоро, кипна той, защото Адамат започна да чувърка ключалката. Ти си ужасен лъжец, отбеляза Адамат. Така е. И няма да успея да излъжа ректора, когато той попита кой е влизал в кабинета му. Няма да разбере. Естествено, че ще разбере, той винаги. Ключалката штракна. Адамат леко побутна вратата. Открилият се кабинет определено съответстваше на нещото, което човек очакваше да види в университет. Навсякъде имаше книги и документи. По столовете, масите и дори по пода имаше чинии с недоядена храна. По протежение на целите стени имаше рафтове с книги, достигащи височината на двоен човешки бой и започнали да се извиват заради претрупаността си. Не дей да местиш нищо, рече Ускън, за всяко нещо той си спомня къде го е оставил. Веднага ще разбере, ако. Той замълча под погледа на Адамат, сега ще потърся книгата. Инспекторът се задържа на прага на мастилената джунгла, докато приятелят му издирваше книгата с ловкостта учен. Той повдигаше документи, чинии и книги, но всяко нещо връщаше на точното място. Адамът се надигна на пръсти и огледа стаята. Това ли е? рече той, сочейки към бюрото на ректора. Ускан измъкна глава изпод креслото. Да, тази е. Адамат предпазливо пристъпи навътре, взе книгата и започна да я разлиства. Ускан надникна на трамото му. Няма засегнати страници, обяви инспекторът. Той плъзваше поглед по страниците, дирещ само две думи търсеното открив после слова на последната страница. Адамат зачете на глас. И те ще пазят обета на Крезимир с живота си, че ако то бъде престъпено, девете са заплашени от гибел. Той огледа околните страници, но на други места фразата не се споменаваше. Странно, рече той. Пръстът на посочи към гърба на книгата. И тук липсват страници, обясни той стреперещ от гняв глас, няма го половината после слов. Адамат се вгледа по-внимателно. Наистина и от тази книга бяха откъснати страници. Тя бе подвързана по различен начин, което затрудняваше това да се забележи. Той въздъхна. Къде бих могъл да намеря друг екземпляр от тази книга? Ускън поклати глава. Може би в обществения архив. Но Петският университет също може да притежава копии. Нямам намерение да пътуваш почти месец заради въроятност, обяви Адамат. Той рязко затвори книгата и я остави обратно върху бюрото на ректора. Ще трябва да провери архивите. А бунтовете? Възрази Ускан, докато другият се отправяше към вратата. Адамат спря. Сградата ще е заключена, продължи секретарят. Там се съхранява родословна и данъчна информация. Дори има и хранилище. Там ще има пазачи. Адамат, това щеше да представлява проблем единствено, ако го заловяха. Благодаря ти за помощта, отвърна инспекторът, уведоми ме, ако откриеш нещо ново. Глава 7. Таниел систематично оглеждаше крачещата тълпа и се чудеше за наличието на евентуални проблеми. В града царяха безредици, коли лежаха преобърнати, горяха къщи, по улицата лежаха беззащитни тела. Димът бе надвиснал като завеса над всичко и нямаше намерение да се маха. Той разгърна скицника си. Страниците се разгърнаха на един портрет на Влора. Таниел поспря за момент, преди да сграбчи книгата с едната си ръка, а с другата да откъсне страницата, да я смачка и да я хвърли на улицата. На късания тръп, останал да стърчи, веднага го накара да съжали за стореното. Той нямаше пари да си купи нов скицник бе продал всичките си ценности, за да купи диамантен пръстен в Атраста. Проклетият пръстен, който бе приковал към едно конте Филеман, нанизан на собствената му шпага, трябваше да запази пръстена, да го продаде и да си върне част от парите. Съжаляваше, че не бе казал нещо на Влора, притиснала и пред себе си. Таниел погледна към близката часовникова кула. Оставаха 4 часа до момента, в който войниците на баща му щяха да започнат да възвръщат реда. Талпата, продължаваща да вилнее и след полунощ, щеше да се изправи срещу хората на фелдмаршал Тамас. Но имаше вероятност войниците да се затруднят. Тези дни в Адопещ имаше купища отчаяни хора. «Как ти се струват наемниците?» – попита Таниел. Той се приведе, вдигна смачканата рисунка приглади я и отново я прибрав в скицника. Капоел свира мене, без да откъсва очи от тълпата. Приближаващите бяха предвождани от Едър Фермер, облечен в захабен гъщеризон и стиснал цепеница. Най-вероятно той се бе преместил в града, за да постъпи на работа в някоя фабрика, но не бе могъл да влезе в работнически съюз. Той видя Таниел и Капоел, застанали на прага на затворен магазин, и се обърна към тях, повдигайки импровизираното си оръжие в очакване на нови жертви. Танял плъзна пръст по кожената си куртка и го отведе до дръжката на пистолета си. Не си търси балята, друже, посъветва младият мъж. Капуел стисна юмручите. Фермерът стоеше загледан в сребърната му значка, изобразяваща барутно буре. Той прошепна нещо на човека край себе си. Двамата рязко се обърнаха. Останалите също ги последваха в отстъплението им. Макар и да хвърляха мрачни погледи към Таниел, никой от тях не смееше да предизвика барутен мак. Таниел въздъхна облегчено. Онези двамата се бавят прекалено. Привилегированата Жулин и неутрализаторът Готан бяха се отделили от тях, за да проследят дирите на преследваната магиосница. Двамата бяха заявили, че те възнамеряват да я открият, след което да се върнат да доведат Таниел и Капуел. Но те така и не се появяваха и Таниел започваше да си мисли, че наемниците няма и да го сторят. Капоел посочи с палец към грата си и заслони очи в жест на дирене. Таниел кимна. Да, знае, че ти също можеш да я намериш, но предпочитам да оставя наемниците да свършат мръсната работа. И без това тях за друго. Експлозията го блъсна назад към каменната стена. Капоел залитна към него – но Таниел успя да я улови и да я задържи на крака. Подир това той тръсна глава, за да прогони пищенето от ушите си. Някога Таниел бе присъствал на експлодирането на барутен погреб. Складът се бе намирал на половин миля от него, но той пак бе могъл да усети мощността на тогавашната експлозия. Настоящият взрив се доближаваше до нея, ала не бе предизвикан от барут, а от магия. На няма и две пресечки от тях огромен пламък изригна във въздуха. Той изчезна същото и бързо, както и се беше появил, разнесоха се писъци. Таниел погледна към спътничката си. Девойката изглеждаше стресната, но невредима. Да вървим, поткания той и сам се затича. Таниел търчеше, без да обръща внимание на хората около себе си, пръснати по кълдарама. В един момент той се сблъска с някого и залитна, но веднага скочи на крака и продължи, хвърляйки съвсем бегал поглед към блъснатия. Едва на втората пробяга на крачка, той осъзна с кого се е сблъскал, възрастна жена с сива коса, кафяви одеяния и ръкавиците на привилегирована. Таниел рязко се извърна и изтегли пистолета. Спри! Кресна той. Капоел изникна иззад ъгъла, точно пред дулото му. Таниел сведе оръжие и се затича. На трамото на девойката той видя как привилегированата се обръща. Нейните пръсти танцуваха. Таниял почувства горещината на зараждащ се пламък, когато тя докосна отвъд. Младият двойник сграбчи капоел и се хвърли към земята. Точно на време, за да отмести и двама им от пътя на огнено кълбо с големината на Юмрук, което прелетя над главите им. Горещината опърли косата му. Таниел повдигна пистолета си и се прицели, отпуснат в бърутен транс. Той плавно дръпна спусъка. Куршумът му щеше да е попаднал в сърцето на жената, ако точно в този момент тя не беше се препънала. Вместо това той прободе рамото й. Тя се изправи, злобно скривила лице. Таниел се огледа в търсене на прикритие, където да презареди. Един тухлен склад на двадесет на крачки от него щеше да свърши работа. Върви, Обърна се той към Капоел и я изправи на крака. Докато двамата тичаха, войникът видя как привилегированата отново раздвижва пръсти. Сам по себе си допират с отвъд представляваше смайваща гледка. Стига да не беше извършван от човек, възнамеряващ да те убие. Опитните привилегировани притежаваха контрол над елементите, който им позволяваше да изстрелват огнени снаряди или да насочват мълни. Таниел почувства как земята трепери. Двамата успяха да достигнат склада, ала постройката започна да се тресе. Той изкрещя, очакващ, че силите, рушащи постройката, ще достигнат и тях. Складът се напука, разклати се, но не избухна. От пукнатините сред мазилката изникна дим. Разнесе се пукот, сетне всичко затихна. Те още бяха живи. Нещо беше спряло магията, която привилегированата бе запратила срещу тях. Таниел погледна към спътничката си и бавно си поедах. Това ти ли беше? Капоел го изгледа неразгадаемо и посочи. Да, продължаваме след нея. Той отново изкочи на улицата, повдигайки заредения си пистолет. Поспря за момент, когато видя Жулин и Готан да търчат насреща им. Жулин имаше вида на човек, в чийто лик е избухнало буре с барут. Косата й беше опърлена, дрехите й тъмнееха, обгорени. Дори Готан притежаваше стреснат поглед и черни петна по ризата, след като магията изобщо не трябваше да го докосва. Мечът в ръката му бе изгубил повече от педе острие. В ямите да се продъните, къде се запиляхте? Рече Таниел, трябваше да се върнете и да ме доведете, преди да я подгоните. Не ни е изтрябвал някакъв отличник, грубо отвърна Жулин. Тя не трябваше да усеща присъствието ни, каза Готън и засрамено погледна Таниел, но ни усети. Тя ли е отговорна за това? Таниел посочи към струшения му меч. Неутрализаторът изруга и захвърли безполезното оръжие на земята. Докато стоим и си говорим, тя се отдалечава. Продължи Таниел, Жулин, опитай се да я притиснеш от едната страна, а аз. Нямам намерение да приемам нареждания от теб, прекъсна го жената. Възнамерявам да я здаве лично. Тя намести ръкавиците си и се затича. Таниел изсумтя и тупна Готън по рамото. Тръгвай с мен. Те поеха по една пресечка, а на следващия булевард завиха и поеха успоредно на Жулин. Какво стана? Попита Таниел. Открихме я в магазина на един астроном, задъхано започна да обяснява Готън. Пистолетите и мечовете му дрънчаха. Обиколихме мястото, уверихме се, че няма други изходи, и заложихме капана. Точно се канехме да нападнем, когато цялата фасада отхвърча. Жулин едва успя да се защити, а мен взривът опърли. Това не би трябвало да се случва. Очаква се, че аз прекъсвам всяко излъчване, което тя може да призове отвъд. Никаква енергия под каквато и да било форма не би трябвало да ме достига. Но не беше така. Следователно си имаме работа с могъщ човек. Изключително потвърди Готан. През една уличка Таниел видя Жулин да притичва по съседния булевард. Той спря и си поедах, правейки знак на Готан също да спре. Нещо не беше наред. Капоел! Извърна се той. Девойката бе спряла край една уличка. Сега тя повдигна пръст до устните си, полупритворила очи и посочи по протежение на пресечката. Таниел кимна на Готан да тръгне първи, Присъствието на неутрализатора щеше да обесмисли заложените капани и запратената на среща им магия. Пресечката бе пълна с буклуци, кали фекалии търкаляха се и няколко прогнили бъчви. Но нямаше място, където човек да се скрие, особено в светлината на пладнешкото слънце. Ето там! Готън се втурна напред, а Таниел различи движение. Той премигна. Имаше едно място – където светлината изглеждаше странно. Привилегированата се появи, насочвайки ръце към Готън. Неутрализаторът се напрегна. Въздухът заблестя, разместил пластове заради усилващата се магия. Готън изкрещя, Танял стреля. Куршумът отскочи от кожата й, сякаш срещнал метал и издранча на земята. При следващото й движение Готън залитна назад и се стовари по гръб. В тухлената стена бяха вложени метални ръкохватки, отвеждащи към покрива. Привилегированата се закатери по тях с лекотата, полагаща се надалеч по-млада жена. Само след мигове тя беше преодоляла двата етажа и вече се намираше сред керамидите, преди Таниел да е успял да презареди. Той вдише ивица Барут и се закатери подир жената. Не я оставяй да избяга, изкрещя той към Готан. Капоел изкочи обратно на булеварда, за да следи привилегированата. При изкачването си Таниел установи, че жената вече е достигнала съседния покрив. Чула появата му, тя се обърна и запрати огнено кълбо. В барутния си транс Таниел можеше да зърне излъчването на магията й, да почувства пътя, по който огънят щеше да поеме. Войникът се претърколи в страни и отново скочи на крака. Тя побягна, залитаща по керамидите. Таниел с лекота преодоля пространството между двата покрива. Заради наклона той изгуби привилегированата от поглед, в най-високата точка отново я откри и стреля. Той отново я оцели, но и този път жената не рухна, макар да бе простреляна право до гръбнака. В най-лошия случай този изстрел трябваше да я повали на земята, а тя почти не трепна. Таниел и Сумтя, прибирайки пистолети, за да ги замени с винтовката. Със следващото движение той сложи щика. Хубаво, щеше да го направи по трудния начин. В пълен транс един барутен маг бе в състояние да надбяга кон. Затова не беше изненада, че само след две къщи той вече я настигаше. В следващия си скок, привилегированата не успя. Тя се подхлъзна и остана да виси в копчена на ръба. Таниел се приземи съвсем спокойно и се извърна, Готов да забие щика в някой от очите й. Магиосницата пусна ръба и падна на улицата. След една рогатня и само миг колебание, войникът я последва. Дори и в барутния си транс усети болката от съприкосновението с земята. Той се приземи приклекнал, край него привилегированата вече се изправяше на крака. Той замахна инстинктивно и щикът потъна. Жената се преви над него, ръката й се намираше на две педи от главата му. Личеше, че някога е била много красива, ала сега кожата е безбръчкана. Смъка тя се освободи от щика. Ти нямаш никакво понятие за ставащото. Момче, тихо го предупреди тя. Таниел чу как оръжията на Готан дрънчат. Неутрализаторът изникна край него, повдигнал пистолет. Земята започна да се тресе. Прикри се! Наемникът скочи между двамата. Земята се разцепи и изчезна изпод тях. Даниел се сгърчи от стоварилия се върху него натиск. Струваше му се, че е бил натикан в уръдие, за да послужи като заряд. Ушите му писнаха, той се замая. Навсякъде около тях летяха отломки. При слягането на прахта Таниел видя, че Готън все още е коленичил над него, скривил лице. Неутрализаторът предпазливо се огледа. Устните му се раздвижиха, но Таниел не чу нищо. Светът все още трепереше пред очите му. След миг той също се изправи на крака и се огледа. Замаяният му поглед различи, че Капоел се приближава към тях, следвана от Джулин. Околните сгради бяха сринати до основи, мазетата им бяха изпълнени с отломки. Сред тези парчета мазилка и тухла личаха късове кървава плът. Това бяха клетниците, намирали се в тези постройки по време на експлозията. Хора, които не бяха се намирали край неутрализатор, на който да ги защити с присъствието си. Таниел бавно си поедах. Джулин пристъпи право до него и го блъсна, което го накара отново да залитне назад. В следващия момент Капоел изникна между двамата. Острият и поглед накара наемничката да отстъпи назад. Едва след няколко мига слухът на Таниел се възвърна достатъчно, за да може да различи крясъците на Жулин. Я остави да избяга остави я да се измъкне. Проклет глупак, войникът отново се изправи на крака и внимателно избута Капоел в страни. Джулин пристъпи напред и стовари юмрука си в лицето му. Главата на Таниел отскочи назад. Инстинктивно той улови следващия удар, изви ръката й и я удари на свой ред. Успокой се, процеди Таниел и се извърна, за да изплюе кръв, тя е мъртва. Никой не би могъл да преживее нещо подобно. Не е мъртва, страните на Жулин още пламтяха, но тя не посегна отново. Все още я чувствам. Избягала е, аз я нанизах на щика си. Един лакът стомана. Няма как да остане жива. Мислиш, че стоманата може да я нарани? Стомана. Ти наистина не знаеш абсолютно нищо. Таниел вдиша бавно, за да се успокои, сетне повтори този път, прибавяйки към вдишването щипка Барот. Капоел, обърна се той. Тя още ли е жива? Девойката обгърната нееловата винтовка и плъзна пръст по кръвта, покриваща острието на щика. След като я размаза между пръстите си, тя кимна. Можеш ли да я проследиш? Капоел кимна отново. Жулин се намръщи. Дори аз не мога да я проследя, рече тя, прикрила е следите си добре. Дори ранена, тя е много по-могъща, отколкото подозирате тази хлапачка няма как да я намери. Пола, Капоел и сумтя и се извърна. След няколко мига, през които да се ориентира, тя протегна пръст в нужната посока. Вече знаем на къде да се отправим, каза Таниел. Успокой се и гледай колко добре тя умее да проследява. Той посегна към девойката. Води. Таниел повдигна длан пред очите си, за да ги заслони от дъжда и погледна към Жулин. Тя стоеше над него с кръстени ръце. Самодоволната усмивка бе разчупила белега върху лицето й. «Минаха два дена», каза наемничката. «Признай, че питомната ти дивачка не може да проследи кучката, за да се махнем от този порой и да кажем на Тамас, че има проблем». Нима се отказваща е лесно. Таниел продължаваше да рови из канавката, като се стараеше да не се замисля за нещата, които пръстите му докосват канавките струпваха всичко от отпадни продукти до мъртви животни и улични буклуци. По време на буря, като тази, всичко се отправяше към каналите под града. Но тази шахта бе задръстена, покривайки Таниел до раменете в мръсотия, а това му доставяше толкова удоволствие, колкото и неспирното недоволство на Жулин. Пък и сигурно знаеш, че Тамас няма да ви плати, докато не изпълните възложението, нали? Продължи той. Ще я намерим, отвърна Жулин. Просто не днес. Не и в този дъжд. Тя е предизвикала тази буря. Усещам го. Аората на облаците се простира отвъд. Те скриват дирята, но когато се отдръпнат, аз отново ще намеря следите й. Капуел вече е намерила дирята й, Таниел се напрегна още малко, бузата му докосна локва. Той напипа нещо твърдо, обви пръсти около него и го изтегли. Тя не е спряла даровичка между кълдарама и да те кара да дълбаеш из каналите от. Какво е това? Таниел се изправи на крака. Сивата буца кал в ръката му изглеждаше като мръсотия, изтъргвана от десетки бутуши. Миризмата го накара да протегне ръка колкото се може по-далеч от себе си. Към буцата бе прилепнало дълго парче дърво. Локвата в краката му бавно започваше да спада. Счупен бастун, ако не се лъжа, рече войникът. Капоел се приближи да огледа находката му. Тя я докосна с пръст, отметнала глава нагоре. Неочаквано пръстите й се стрелнаха в буцата и се отдръпнаха. Жулин се приведе напред. Какво е намерила? В следващия миг тя поклати глава. Нищо. Глупачка. Таниел изми ръката си в най-чистата локва, която можеше да намери, сетне си зеризата и куртката от Готан. Зрението ти явно е слабо, жулин, отвърна войникът, това е косъм. Косъм от привилегированата. Не е възможно да е намерила едничек нейн косъм сред целия този буклук. А дори косъмът да е принадлежал на нея, какво ще може да стори с него твоята дивачка? Да я намери, свира мене Таниел. Капоел се отдалечи, разтваряйки турбата си. Няколко мига тя остана с гръб към тях. Когато се обърна, Девойката отново нарами турбата и кимна отсечено. Тя се потупа по гърдите и изграбчи нещо невидимо. Закопчаващия тризата си Таниел се усмихна. Пипнахме я. Четиримата спряха в Айтон. Капоел се качи на капрата, за да насочва кочияша, а Таниел, Жулин и Готън се покатериха в купето. Жулин и сумтя презрително веднага, щом вратата се затвори. Ти смърдиш, заяви тя. Предпочитам да стоя на дъжда отколкото сред тази воня. Ще пътувам отвън. Джулин се намести отзад и каретата потегли. Капоел наистина ли може да открие привилегированата само с един косъм? Попита Готън след няколко минути мълчание. Подскачането на каретата ги блъскаше върху тясната седалка. Само по един косъм е трудно. Отвърна Таниел. По-добре е, ако има повече неща. Кръвта от щика ми огриска от нокът, тя си гризе ногтите мигла. Нещата са свързани и се натрупват. Колкото повече са те, толкова по-лесно е да я проследи. А ние се нуждаем от точно място, за да успеем да я открием. Таниел разтвори скицника си и започна да го разгръща. За момент той спря при рисунката на Влора, преди да достигне до недовършената скица на привилегированата. Скицираше я по памет, но пак имаше предимство пред останалите в това отношение те не бяха получили възможност да се вгледат в лицето й. Когато приключи, Таниел затвори скицника и отново го прибрава вътрешния си джоб. Какъв е принципът на нейната магия? Попита Готан. Нямам представа. Никога не съм я виждал да прави магия. Поне не и онова, което ние разбираме като магия. Тя не движи пръсти, не призовава елементални излъчвания. Таниел отдавна бе да се опитва да разгадае това. Наемникът замълча. Подир около минута той се подсмихна и без да поглежда към събеседника си обяви. Двамата с Жулин сключихме облок. Таниел изсипа ивица барут върху ръката си и я доближи до ноздрата си. Какъв облок? Жулин смята, че ти спиш с дивачката. Аз смятам, че не си го правил. Този облок не е особено пристоен, отбеляза Таниел. И двамата сме войници. Усмихна се още по-широко готан, и на колко се обзаложихте? Сто крана. До тук с прехвалената женска интуиция. Кажи, че ти дължи стотарка. Както си и знаех, рече Готън, мъжете са много по-лесни за разчитане. На моменти ти наистина се взираш в дивачката по особен начин, но с погледа на копнещ, а не на любовник. Таниел се навъси към неутрализатора и се размърда неловко. При други обстоятелства би го призовал на дуел. Но сега, както Готън бе казал, и двамата бяха войници. Тя е още дете, каза Таниел, пък и през цялото време, през което я познавах, бях сгоден за друга. Моите поздравления. Годежът е анулиран. Съжалявам, рече Готън и се извърна. Таниел изсипа още една ивица върху ръката си и пренебрежително размаха котията. След като вдиша барута, той отпусна глава към стената и се заслуша в тропота на дъжда и на копитата. И в тракането на колелата. Имаше много звуци, които да заглушат мислите му. Къде ли беше Влора в този момент? Може би тя точно пристигаше в Адопещ. Може би вече бе пристигнала и беше заминала по някаква задача, възложена и от Тамас. Той не беше престанал да пропъжда този въпрос, откакто бе приковал онова конте към стената. Какво се беше объркало? С заминаването си за фатраста, той беше допуснал грешка. Не трябваше да се забърква в чужда война, само за да впечатли Тамас. Беше оставил Влора прекалено дълго. Мъжът, с когото тя му беше изневарила, бе опитен съблазнител, вината не беше нейна. Таниел стисна Юмрук в опит да овладее гнева си. Дали раздразнението му проистичаше от неговата обич към нея? Или той се гневеше, защото друг мъж бе покварил неговата жена. И дали изобщо за влора можеше да се каже, че е негова. Той не можеше да си спомни време, в което двамата да не са били сгодени. Тамас бе използвал всяка възможна ситуация, за да насърчава близостта между двамата. Защото влора беше умел Барутен маг, имаше голяма вероятност децата от подобен съюз също да наследят тези умения. Тя по-скоро беше бъдещата снаха на Тамас, отколкото бъдещата съпруга на Таниел. Тази мисъл той погълна заедно с задоволството от разочарованието на Тамас. Сега нямаше да му се налага изобщо да сключва брак, а можеше да се ожени по собствен избор, не за някаква предварително нарочена магиосница. Може би за Капоел. Той се засмя, без да обръща внимание на погледа на Готан. Да, Тамас щеше да подивее, ако Таниел се оженеше за дивачка. Таниел притихна и устоя на изкушението да разтвори скицника си на откъснатата страница. Тази част от града е страшно хубава, отбеляза Готън, изтръгвайки го от мислите му. Неутрализаторът бе открехнал пердето, за да надниче навън. Няколко мига по-късно каретата спря. Таниел отвори вратата. Бяха навлезли в Самаилския квартал гъст дим бе надвиснал над целия град и се смесваше с дъжда. Мястото бе притихнало. Още преди два дни тълпата се бе усмирила, оставяйки подире си руини на мястото на някогашните палати. Но това имение бе останало непокътнато. Къщата бе триетажна, изградена от сиви каменни блокове, приличаше на омалено копие на някогашните замъци. Стените бяха почернели от околните огньове, но самата сграда стоеше незасегната и беше лесно да се види защо. Около бойниците стояха войници. Паветата от улицата бяха използвани за построяването на еднометрова стена пред главната порта. Зад тази стена също стояха войници, приготвили мускетите си за стрелба. С открита неприязан те наблюдаваха спрялата карета. Таниел скочи на земята. Жулин вече беше слязла и си слагаше ръкавиците. Капоел слезе от капрата. Чие е този дом? Обърна се Таниел към Кучияша. Запитаният се почеса по брадичката. На генерал Уестиван. Взвод войници изникнаха от къщата и се отправиха право към тях. Стомахът на Таниел се сви. Приближаващите се носеха познатите до болка сиво бели униформи и шапка с паро на кралските хилмани. Гвардейците трябваше да са избити. А ето, че те охраняваха дома на бившия началник на кралската гвардия. Генерал Уестиван бе почти на 80, възрастен във всяко едно отношение, но се говореше, че дори и на тази възраст той е запазил остротата на ума си. Това беше единственият адрански военен, който можеше да съперничи на Тамас. Генералът в града ли е? Попита Таниел. Тамас несъмнено трябваше да се е погрижил за него. Невъзможно беше плановете му да са го пропуснали. Чух слух, че се бил върнал, рече кучияшът, бил на вакансия в Нови, но се върнал вчера. Таниел погледна към Капоел. Сигурна ли си, че тя е тук? Капоел кимна. Таниел изруга. Хилманите спряха на пет крачки от Таниел. Предвождаше ги възрастен капитан с кисело лице. Той беше по-висок от Таниел с близо педя. Когато той забеляза значката, изобразяваща барутно буре, гвардеецът се озъби презрително в тази къща има жена. Заговори Таниел, отпуснал ръка край пистолета си, привилегирована. Дошъл съм да я арестувам в името на фелдмаршал Тамас. Тук имената на предателите не значат нищо, хлапако. Значи признавате, че я укривате. Тя е гостенка на генерала, отвърна капитанът. Гостенка. Хилман и под командването на генерал Уестиван, а сега разполагаха и с привилегирована. Тази територия ставаше опасна. По прозорците на дома и сред парапета бяха готови пушки за стрелба. Капитанът носеше пистолет и меч. Двама от войниците му носеха дългоцевни оръжия, към които бяха прикрепени метални кутии с гъстен въздух. Тези оръжия бяха специално проектирани да остават незасегнати от влиянието на Барутен Мак. Несъмнено стрелците в къщата също разполагаха с подобно въоръжение. С помощта на Жулин и неутрализатора той би могъл да си пробие път. Само с войниците щеше да се справи. Но те разполагаха с подкрепата на привилегирована. Той почувства как Жулин се готви да се пресегне отвъд, за това повдигна ръка. «Спри», каза той. «Как ли пък не», отвърна Жулин, «ще изпепеля всички тези». «Готън, усмирия», продължи Таниел. Той трябваше да се махне и да предупреди Тамас. Генерал Уестиван нямаше да се нуждае от много време, за да събере силите си. Щеше да нападне веднага, право в целта. Тръгваме си. Капитане, каза един от гвардейците, това е Таниел Двустрелни. Капитанът присви очи. Никъде няма да ходиш, Двустрелни. В каретата, бързо. Карай, Кучияшо, нареди Таниел. Войниците започнаха да повдигат уражия. Таниел скочи към стъпалото на каретата и в движение се извърна, прострелвайки един от гвардейците в гърдите. Изпразнения пистолет той хвърли през прозореца и насочи сетивата си към останалите войници, дирейки барут. Двама от тях носеха стандартни мускети, а капитанът имаше пистолет. Той веднага намери барутните им рогове. Изкрит се от мисълта му докосна черния прах. Взривът едва не го изхвърли от каретата. Конете изреваха. Таниел се вкопчи в копето, за да не бъде изтърсен. За миг той се обърна назад. Експлозията бе разкъсала капитана на две. Един от войниците се мъчеше да се надигне. Останалите представляваха кървави късове. Никой не стреля по отдалечаващата се карета. когато кочияшът най-сетне овладя животните си, Таниел пъхна глава в купето. Аз щях да ги разкъсам, каза Жулин. И да причиниш смъртта на всички ни. Най-малко две дозини войници с въздушни пушки дебнеха в къщата, да не говорим за самата привилегирована. Вие двамата слезте и дръжте дума по токо. Ако тя се махне, последвайте я, но не се опитвайте да влизате в битка. А ти къде отиваш? Попита Готан да предупредя баща си. Таниел се премести при кучияше и му даде знак да забави ход. Наемниците скочиха на земята и изчезнаха в една пресечка. Тайно той се надяваше, че двамата няма да се подчинят на нареждането му и ще бъдат убити, така повече нямаше да му се налага да се занимава с тях. Но неутрализаторът му беше нужен. Ще бъдеш обещетен, обърна се той към кучияше. Мъжът кимна, макар и все още стиснал устни. Карай към благородническата палата. Продължи Таниел и бързо. Глава 8. Олем, рече Тамас, знаеш ли, че за мен има написана биография? Олем, застанал свободно край вратата, отвърна лениво. Не, сър, не знаех. Малцина знаят. Фелдмаршалът събра пръстите си в пирамида и се загледа във вратата. Кралската кабала изкупи всички копия и ги изгори. Или поне повечето от тях. А авторът, лорд Самърсет, изпадна в немилост пред короната и бе прогонен от Адро. Кабалистите не са останали доволни от начина, по който ви описал. Нищо подобно. Той се изказваше с изключително одобрение за барутните магове. Беше писал, че те са удивително модерно оръжие, което някой ден изцяло ще замени привилегированите. Опасно заключение. Тамас кимна. Аз притежавам достатъчна суета, за да оценя книгата по достоинство. Какво е писал той за вас? Самър се заявява, че бракът ми ме е направил консервативен, че раждането на сина ми ми е дало милост, а смъртта на съпругата ми е калила и двете качества субективност, която ги е направила полезни. Казва, че моето издигане до фелдмаршал по време на горландската кампания е най-доброто нещо – Случвало се на Адранската армия през последните хиляда години. Тама смахна с ръка. По-голямата част е глупост. Но във връзка с това трябва да ти кажа нещо. Слушам ви, сър. Има моменти, в които не чувствам никакво състрадание или желание за справедливост, а единствено чист гняв. Моменти, в които отново се чувствам на 20 и разрешението на всеки проблем се крие в дуел с пистолети от 20 крачки. Олем. Това е най-опасното чувство за един главнокомандващ. Ето защо ще искам следното от теб. Ако някога забележиш, че съм на път да избухна, искам да ми кажеш. Без заобикалки, без увъртания. Просто ми казваш в прав текст. Ще можеш ли? Тъй вярно, сър, рече Олем. Хубаво. Тогава кажи на Влора да влезе. Бившата годеница на сина му влезе с немалко смущение. Мнозина смятаха Тамас за безчувствен. Самият той бе подсилвал това впечатление. Може би синът му бе страдал заради това. Но Тамас знаеше, че под пресметливата му външност се крие избухлив характер. А точно сега за първи път в живота му му се искаше да простреля жена. Той сключи пръсти на плота пред себе си. И застопори устата си в многозначителната пауза между усмивка и смръщване. Влора беше тъмнокоса красавица с класическа фигура, широки бедра и малка гръд, подчертана от тясната синя униформа. Тя произхождаше от знатен род. Покойният и баща Бена Барон прахосал богатствата си с неумели сделки. Последните от семейните средства той бе вложил в Атрастанска златна мина, изчерпала се два месеца след началото на добива. Година след този провал той бе починал, оставяйки 10-годишната си дъщеря. Сабон беше я намерил месеци по-късно, настанена в пансион от далечните си роднини, изоставено дете, но притежаващо удивителен талант. Влора умееше да подпалва Барут не от десетина крачки, както правеха повечето отличници, а от стотици метри. Тамасия бе взел под своята закрила и беше осигурил кариера в армията. Но къде беше допуснал грешка? Барутен маг влора се явява в отговор на нареждането ви. Сър. Тамас трепна. Тя се бе обръщала към него на малко име още от 14 годишна. И никой не бе посмял да коментира фамилиарността й. Към него тя се отнасяше като към баща повече от Таниел. Седни, заповяда Тамас. Тя се подчини. Сабон запознали те с ситуацията. Той усещаше, как тя изучава лицето му, затова задържа погледа си над главата й. Изгубили сме много бойци, сър. Отвърна тя, много приятели. Сериозен удар срещу Барутната кабала. По тази причина се нуждая от магове. Искаше ми се да можеше да те оставя. Филеманския университет, мислено довърши той, където тя щеше да продължи да се образова и да изменя на сина му. Нужна си ми тук, каза Тама след миг мълчание. На ваше разположение съм. Ще те изпратя с 75-ти полк в северния край на града. Там има бунтовници, които трябва да. Тамас замълча, защото на вратата се почука. Олем надникна навън и размени няколко думи шепнешком със стоящия отвън, след като прие съобщението. Тамас, поде по Девлора, бих искала да служа Станиел, ако това е възможно. Тамас почувства как тялото му трепва гневно и смъка овладя гнева си. Без фамилиарности, войнико, процеди той, не, не е възможно. Градът трябва да бъде прочистен. Ти ще бъдеш зачислена към 75-ти полк. Той не можеше да подложи Таниел на това. Той беше студен, а не жесток. Олем размаха посланието. Простете, сър. Какво има? Проблеми. Какви проблеми? Момчетата са се натъкнали на барикади. Е и. Големи барикади, сър, макар и струпани набързо много добре организирани. Не става дума за обикновени обирджии. Къде? Центе Старшир. Това се намира на по-малко от 2 километра от нас. Хората ни проучили ли са барикадите? Тъй вярно, потвърди Олем с мрачен вид, роялисти, сър. Все някога те трябваше да изпълзят промърмори Тамас, верни служители на краля, макар и без крал. Каква е числеността им? Още не се знае. Барикадите се изникнали тази нощ. Каква част от града държат? Казах ви, сър, центе старшир. Целият център на града. Олем Кимна. Проклятие. Тамас се облегна в стола си. При това погледът му попадна върху влора, а гневът му към нея се сля с гнева към глупци, готови да се жертват в името на мъртъв монарх. Ръцете му започнаха да треперят. Защо? Неволно процеди той. Тамас веднага се укури. Той умееше да се сдържа много по-добре. Той си наложи да погледне в в очите. Защо предаде сина ми? Насреща си той видя мъка. Погледа на самотно и тъжно момиче. Очите на дете допуснало ужасна грешка. Той побесня. Столът му изхвърча назад и изблъскан. Сър, остро каза Олем. Какво? Буквално изкрещя Тамас. Сега не е нито времето, нито мястото, сър. Тамас усети как устните му се движат безмълвно. И си припомни за ръката, която бе дал само преди минути. Вратата на кабинета се отвори рязко. Таниел нахлу дъхан, явно изкачвал и пете етажа ти чешком. При вида на Влора той застина. Младата жена се изправи. «Таниел, какво има?» Попита Тамас. Спокойствието в гласа му бе наложено с сила. Генерал Уестивано укрива привилегированата. Уестиване на почивка в нови. Погрижих се за това преди преврата. Върнал се е вчера. Току-що пристигам от дума му. Къщата се охранява най-малко от две дозини гвардейци. Привилегированата е вътре, но ние нямаше как да си пробием път. Тя е негова гостенка. Той трябва да е извън града. Може просто да използват дома му като временен щаб. Таниел пристъпи навътре, подминавайки в Лора. Без да откъсва очи от баща си, той отвърна. Ако Уестиван е в града, той ще действа бързо. Във всеки един момент може да атакува. Тамас се облегна назад, замислен. Генерал Уестиван, бившият предводител на Кралската гвардия, беше жива легенда. Той се ползваше с уважението и на благородници. И на простолюдни, и беше печелил сражения из половината свят. Генералът беше един от малцината военни, които Тамас признаваше за равни. И беше роялист до мозъка на костите си. Фелдмаршалът придърпа котията с пистолетите и започна да зарежда единия. Олем, изгони от сградата всички, които не принадлежат към Седма бригада. Когато я обезопасим, ще се погрижим за барикадите. Възможно е те да са свързани с генерал Уестиван. Олем Тичешком напусна кабинета. Останалите последваха Тамас в коридора и надолу по стълбите. Олем ги пресрещна на втория етаж. Сградата гъмжеше от народ. Цивилни, земеделци, бедни търговци. Изглеждаше, че половината град се е струпал тук. Телохранителят трябваше да си пробива път сред тълпата. Сър, Олем. В сградата има прекалено много хора. Ще се нуждаем от часове, за да опразним всички стаи. Тамас се наваси. Какво правят всички те тук? Беше се образувала опашка, чието начало не се виждаше. Фелдмаршалът сграбчи най-близки от чакащите, металургист, доколкото можеше да се съди по работните му дрехи и по значката Ти защо си тук? Работникът трепна. Простете, сър. Дошли сме да се оплачем от новите данъци. Той протегна ръка към останалите чакащи. Всички ние сме дошли по тази причина. Нови данъци не са били налагани, рече Тамас. За краля, край ухото на Тамас, изпищя изстрел. Работникът се свлече на земята, преди да е успял да изтегли кинжала си. Влора вече презреждаше пистолета си. Таниел, стоящ от другата страна на Тамас, бе изтеглил и двата си пистолета. В цялата зала избухна паника. Плащове и палта биваха захвърлени, изпод тях изникваха мечове, кинжали и пистолети. На колцина дори носеха мускети. Струпалите се граждани се превърнаха във въоръжена тълпа. Всички те се нахвърлиха върху Тамас със същия вик за краля. Олем скочи към фелдмаршала, изпразвайки пистолета си. В следващия момент телохранителят изтегли сабята си и в рамките на три мига посече също толкова роялисти. Тамас изтегли меча си и изрева. При мен войници от седма бригада. Неподготвените войници биваха посичени. Роялистите бяха успели да изпълнят залата, задействайки капана си. Но те не бяха очаквали трима барутни магове и дисциплинираната ярост на Олем. Качете се обратно на горния етаж, сър, Извика телохранителят. Четиримата започнаха да си проправят път към стълбището. Роялистите нападаха едновременно, стараещи се да се възползват от превъзхождащата си численост. Тамас пристъпи редом до Олем, за да удържа наплива, а Влора и Таниел стреляха иззад тях. Над стълбището надвисваше облак от барутен дим. Тамас го вдъхваше с пълни гърди. Сиво бели униформи изникнаха в предверието. Хилмани остатъкът от личната охрана на Мануч. Те бяха дванадесетима на и носеха въздушни пушки с щикове. Това не бяха обикновени фанатици, а дисциплинирани убийци, много по-добри от войниците, на които Тамас можеше да се позове в момента. Единствено смъртта можеше да спре устрема на тези гвардейци. Хилманите носеха оръжия с гъстен въздух, но за останалите роялисти това не въжеше. Тамас почувства как Влора подпалва барутен рок – един от контрреволюционерите край приближаващите се гвардейци избухна, поваляйки двама от тях. Самият Фелдмаршал задейства Барута в един неизпразнен мускет. Неочакваният взрив пръсна главата на намираща се край стрелеца жена. Четиримата се оттеглиха до третия етаж, преследвани от гвардейците. Те поемаха към четвъртия, когато дочуха пукота на въздушните оръжия. Този звук винаги смразяваше кръвта на всеки отличник защото той знаеше, че въпросните изстрели са насочени специално към него. Влора се спъна в едно от стъпалата и залитна. Таниел скочи обратно надолу, прикрепяйки щика си, за да пресрещне приближаващия се гвардеец. С едно бързо движение, барутният мак преряза гърлото на Хилмана и се обърна да посрещне следващия противник. Въпросният беше почти с една глава по-висок и по-едър от него, но тази разлика не му помогна срещу удара с приклад, стоварил се в носа му. Гвардеецът се свлече на стълбите. Тамас се чувстваше горд от уменията на сина си. Таниел беше стрелец, но притежаваше и безмилостни умения за близък бой. Таниел се приготви да се нахвърли към четиримата оставащи гвардейци. Назад – Таниел. Нареди фелдмаршалът и взе влора на ръце. Заради барутния транс той не усещаше тежестай. Тя стискаше зъби от болка. Засегната ли е коста. Тя поклати глава. Тамаш чупукот. Куршумът облиза лявото му рамо, прелитайки на сантиметри от главата на влора. Той се обърна към дулото на изпразната въздушна пушка, чийто щик вече политаше към стомаха му. Фелдмаршалът пренесе тежеста и върху едната си ръка, а с другата изтегли пистолета и стреля веднага. Гвардеецът се свлече, прострелен в окото когато Тамаз достигна петия етаж и последните хилмани лежаха мъртви на стълбите. Там той и хората му спряха, за да направят оценка на състоянието си. Олен бе получил няколко рани, които трябваше да бъдат зашити, но никой от тях не бе сериозна. Куршумът, преминал през бедрото на Влора, не беше засегнал коста, тя щеше да се оправи. Таниел беше невредим, все още погълнат от ожесточението на битката той обърсваше щика си. В даден момент Капуел се бе присъединила към тях. Червенокосото девойче миришеше на сяра, а ръцете му бяха черни. То бършеше ръце в дрехата си и се усмихна, когато забеляза погледа на Тамас. От долния етаж долитаха и стрели и кантенето на остриета. Тамас бавно си поедъх, заслушан в сърцето на Влора. И двамата се бяха облегнали на стената. Тя бе отпуснала глава върху рамото му той се отдръпна. От към стълбите долетяха стъпки. Миг по-късно на площадката изникна сабон. По ръкава на куртката му личаха барутни петна. Едната му ръка бе разсечена. При вида им той видимо си отдъхна. Някой ранен? Попита смогло Дребна работа, отвърна Тамас. Тебе къде те завари суматохата? В офицерската столова. Онези изникнаха от нищото. Жертви, попита фелдмаршалът. Тонът му питаше за важни хора. Неколцина, отвърна сабон и поклати глава, разпознал незададения въпрос. Имахме си работа предимно с паплач. Те ни изненадаха, но щом хората се организираха, почти нямаше битка. Гвардейците се бяха насочили право към теб. Сградата обезопасена ли е? Работим по въпроса. Пленници. Продължаваше да разпитва Тамас. Най-малко две дозини се предадоха веднага. Още 40 ранени. Всички те са хора на генерал Уестиван. Зная, Тамас пристъпи до сина си и отпусна ръка върху рамото му. Добра работа, Таниел. Таниел отдели щика и го прибра, след което нарами пушката. След един кос поглед към Влора, той кимна на Тамас. Дългът зове, сър. Тамас наблюдаваше как Таниел слиза по стълбите, следван от дивачката. Той усещаше, че трябва да каже още нещо. Но не беше сигурен какво. Сабон, слушам, свържи се с леди Винцеслав. Кажи, че се нуждаем от войниците й. Проклет да съм, ако изпратя собствените си хора срещу барикадите на Уестиван. Организирайте команден пункт недалеч от тях. Влора, за момент той замълча. Върви със са Сабон. Ти ще бъдеш зачислена към щаба ми. Таниел. Таниел спря на площадката и погледна обратно нагоре, без да е сигурен дали да изчака. Той не искаше да слуша повикалия го глас. Едно от близките тела се размърда под допира на бутуша му. Този гвардеец Таниел лично бе изкормил щика си, сега Хилманът се взираше с омраза на среща му. Раненият стискаше зъби, решен да не издаде болката си. Въпреки това тя личеше. Струваше ли си да вика лекар за него? Раната бе смъртоносна. Ти няма да доживееш до края на седмицата, каза Таниел, прикляквайки до него. Предател, прошепна гвардеецът. Искаш ли да останеш жив още няколко дни, за да бъдеш подложен на разпит? Попита Таниел, или да сложиш край сега? Погледът на Хилмана издаваше страданието му. Гласно той не каза нищо. Таниел свали колана си и го сгъна. Захапи. Гвардеецът го стори. Всичко беше въпрос на секунди. Таниел избърса ножа си в униформата му и издърпа колана от челюстите му, за да си го сложи обратно. Защо той се занимаваше с подобни неща? В момента трябваше да се намира в университета и да се занася с момичетата. Той се опита да си припомни последния път, в който бе срещал момиче. През първата си нощ в Атраста, преди войната да започне, в един пристанищен бар той се бе запознал с девойка, с която бе флиртувал цяла нощ. С малко повече алкохол той би спал с нея, но не бе го сторил, защото не беше забравил Влора. Къде ли беше тази девойка сега? Той още пазаше нейна рисунка в скицника си. Хилманът лежеше в краката му, намерил покой въпреки разпорения си стомах и алената линия, разсякла гърлото му. Капоел стоеше на няколко крачки от трупа и напрегнато се взираше в него. «Да вървим», Рече и Таниел. Таниел, почакай. В бързането си Влора стъпи на криво, залитна и трябваше да се вкопчи в парилата. Тя седна насред стълбите, притиснала длан върху раната си. За момент двамата останаха загледани един в друг. Влора първа сведе поглед към тялото в краката му. Как си? Жив, отвърна Таниел. Последваха няколко мига мълчание. Таниел дочуваше приглушение от разстоянието глас на баща си. Неочакваната атака по никакъв начин не беше впечатлила Тамас, същински пълководец. Двама изкачващи се войници ги подминаха, друг слизаше надолу. От залата на първи етаж долиташе глъч, защото пленниците биваха подреждани. «Прости ми», каза Влора. По лицето й се стичаха сълзи. Таниел потисна импулса си да изтича до нея и да я успокои. Той усещаше болката й, физическа и емоционална, но барутният транс предотвратяваше реакция. А и самият той нямаше намерение да се подава на това влияние. Таниел пъхна палец в халката на панталона си и издаде челюст. «Да вървим!» – обърна се той към Капуел. Адамат раздразнено стисна зъби. Седем дена бяха изминали от преврата. Седем дена, откакто той бе посетил, ускън в търсене на отговори а бе открил единствено още въпроси. Кой беше късал страници от библиотечни книги, посветени на религия и магия? Кой беше задигнал другите книги? И какво в името на ямите беше обета на Крезимир? В пекарския квартал той слезе от наемния файтон, за да си купи пай с месо, сет не продължи пътуването си по уражейната улица. Тук миризмата на смазочно масло – Дими Барут се виеше сред многобройните работилници и леярни. И шумът бе по-гръмък от обичайното. Тълпите бяха по-гъсти. На прага на всеки магазин седеше момче с купчина хартия, което приемаше нареждания и изреждаше числа. Из улицата крачеха скъпи дрехи и реднически мундири. Нагъла стоеше вестоносец, който крещеше, че новата пушка хруш не бива да липсва в никой дом чийто стопанин е загрижен за близките си. Оръжейните майстори разпродаваха пушките със същата бързина, с която ги изработваха. Адамат се заеда да преглежда днешния вестник. В него се споменаваше, че Таниел двустрелни се бил завърнал в града, герой от Фатрастанската война за независимост. Сега той бил последите на избягала привилегирована. Според някои въпросната принадлежала към кралската кабала, другия сочеха за шпионка от Кес, изпратена да наблюдава барутните магове на Тамас. Във всеки случай, жертвите от преследването бяха на лице и бяха десетки. Адамат се надяваше, че привилегированата или ще бъде заловена, или ще избяга от града, преди да се е проляла още кръв. В наближаващия сблъсък между Уестиван и Тамас щеше да се пролее достатъчно. Роялистите бяха окупирали Центестършир почти цялата средна част на Адопещ. Те бяха опитали да нанесат изненадващ удар срещу Тамас, но бяха отблъснати. И сега градът бе притихнал в очакване. Почти 80-годишният генерал Уестиван бе събрал всички роялисти в града и бе издигнал достатъчно барикади, за да спре цяла армия. И всичко това само в една нощ. Фелдмаршалът бе отвърнал с призоваването на два легиона наемници от крилете на Адом и разполагането на урадия. До този момент не беше се стигало до престрелка. И двамата военни бяха достатъчно опитни, за да не горят от желание да превръщат центъра на Адопещ в бойно поле. Случващото се беше истински кошмар. Двама от най-заслужилите пълководци от девете държави се изправяха един срещу друг в милионен град. В подобен сблъсък просто не можеше да се говори за победители. Въпреки това, животът не беше спрял Хората все още се нуждаеха да работят, да ядат. Онези, които не бяха пряко замесени в този конфликт, се държаха на страна. Тамас бе свършил отлична работа с поддържането на реда. Подразнещо стечение на обстоятелствата архивът, където Адамат се надяваше да открие копия от нужните му книги, се намираше зад барикадите на роялистите. Това не беше място, където той бе склонен да отиде сам. Каретата спря пред триетажна сграда указваща края на странична уличка в Талиян, бедната част на Адопещ. На тази улица имаше само един вход – двукрила зеленика във врата. Едното и крило бе затворено и застопорено заради ронещата се мазилка. Другото бе открехнато. Край него стоеше облегнат дребен мъж. Адамат свали шапката и бастуна си с една ръка, възложил на другата да търси носна кърпичка. Той плати на кучияша и се отправи към вратата, изпроводен от тракането на отдалечаващия се файтон. Откъде си намерил ябълка по това време на годината? Ерам приключил с обърсването на носа, а дамат прибра кърпичката обратно в джоба си. Портиерът разкри криви зъби в усмивка. Добър вечер, сър. От около месец не бяхме ви виждали. Той отхапа от ябълката си. Братовчет ми има магазин край пекарския квартал. Получава пресни плодове през цялата година. Говори се, че може да се стигне до война с Кес, рече Адамат, ще ти се наложи да чакаш до есента за нови ябълки. Ерам скриви лице. Такъв ми е късметът. Как вървят двобоите днес? От шапката си Ерам измъкна захабено парче хартия и се загледа в него. Сусмит спечели три поредни, а Формайкъл спечели два пъти. И двамата изглеждат грохнали, обаче организаторът казва, че трябва да се бият пак след пет мача между двамата и Сумтя Адамат ще бъде жалка гледка. Няма да могат да се държат на краката си. Той казват всички, за това няма много залози. Иначе всички, дето залагат, залагат на Формайкъл. Сусмит удря здравата. Ерам го погледна лукаво. Стига да успее да удари. Формайкъл е по-отпочинал, по-млад и наполовина по-лек от Сусмит. Вие, младите, винаги бързате да отписвате опита, отбеляза Адамат. Ерам прихна и продължи да делово. Какво ще бъде? От задния си джоб той измъкна сгънат лист, покрит с петна и зачеркнати линии. Него той опря направо на рамката и приготви къще въглен. Какъв е коефициентът? На свой ред попита Адамат. Ерам се почеса по бузата, при което остави петънце. Давам ви девет към едно, Адамат повдигна вежди. Пиши ме 25 на Сусмит. Рисковано и сумтя Ярам, но пък разбирам. Той вписа залога, сгъна листа и го натъпка обратно в джоба си. Адамат знаеше, че в действителност записването не е било нужно. Памета на Ярам почти не отстъпваше на неговата. И то без да е чудатост. Ярам никога не забравяше нечи и лице, никога не забравяше залог и никога не изплащаше погрешно, макар на среща му да биваха отправени подобни обвинения. Но в последно време това не бе се случвало, не и откакто боксовият ринг бе преминал под грижите на съдържателя. Последният се отнасяше особено сериозно към хората, наскърбяващи служителите му. Единствената светлина в помещението идваше от правоъгълните прозорци, разположени високо в тавана. Адамат трябваше да преодолее няколко завеси, които приглушаваха шума и скриваха вътрешността от погледи. Вътрешността на постройката бе заета от една единствена зала, отдавна разчистена, с няколко трибуни и оградени паравани, зад които участниците да се оттеглят в почивка. В средата на залата се намираше мястото, предало името си и на самата постройка – арената. Тя без диаметър 20 крачки четири стъпки вдадена в пода. Рамката на трибуна ограждаше арената, издигайки се почти до покрива. Адамат навлезе сред нея и прекуси до самия ръб на ринга. Всички места бяха заети. Сред няколко стотинте присъстващи личаха господа с бастуни и шапки, улични работници и дори двама полицаи, черните на метала и униформените им шапки, веднага биеха на очи. Преди 10 минути бе приключил поредният матч – Работниците от арената посипваха стърготини върху кървавите петна. Тихо мълвене изпълваше залата, нетърпеливо заради предстоящото насилие. Адамат вдишваше пот, мръсотия и миризмата на гняв. Той бавно изпусна дъха си. Боксът с голи ръце бе варварски, дивашки спорт. Забавен спорт, мислено си каза инспекторът и се усмихна. Следващият му дъх донесе миризмата на прасе – Неодавна арената бе изпълнявала ролята на кочина. Преди това, може би магазини, по времето, когато Талян се смяташе за най-новата, най-богата и модерна част на града. Двама голи до кръста мъже напуснаха боксерските паравани в единия край на залата. Те пристъпиха на арената един до друг, без церемонии. Работниците се отеглиха от ринга, а двамата боксьори се изправиха един срещу друг. Мъжът отляво беше по-дребен, по-строен, с оформени като боен кон мускули. Няколко от кестенявите му кадрици падаха върху челото му. Той непрекъснато ги издухваше нагоре. Формайкъл – Любимият боксьор на съдържателя. Или поне така беше по време на последните идвания на Адамат. Фор беше складов работник, млад и красив. Говореше се, макар и шепнешком, че съдържателя го подготвя за нещо повече от обикновен бияч. Мъжът от дясната страна изглеждаше двойно поедър от Формайкъл. Косата върху слепоочията му бе посивяла, а лицето му бе покрито с неравна брада. Очите му бяха дребни, хлътнали и наблюдаваха Формайкъл с отдадената настойчивост на убиец. Ръце като неговите не биха се поколебали да предизвикат планинска мечка. По кокълчетата му личаха следи, където те бяха чупили и бяха чупени от чужди челюсти. Лицето му носеше белезите от неомели шевове. Той се усмихваше си с потрошени зъби към формайкъл. С усмит притежаваше предимство от към тегло и опит, но беше видно, че е уморен. Челюста му висеше отпусната от изтощението и извоювало му предишните победи. Крайчетата на очите му издаваха вялост, а раменете му провисваха. Макар и почти незабележимо. Освен това, той не можеше постоянно да разчита на опит. С усмито старяваше. Гърдите и стомахът му бяха започнали да се отпускат от прекалено пиене.